Текст 7. Нията ся ту нясах, кармано, но пъпъдете моха та се пари тяга парикиртитах. масах пари киртитах. Нията ся, предписани. Ту, но, сан отречение. Карманах от дейности. На, никога. Упъпъдят е заслужено. Мохът от иллюзия. Тася от тях. Паритягас, Отречение. Тамасах в гуната на невежеството. парикиртитах, се заявява. Предписаните задължения никога не трябва да бъдат отричани. Ако човек изостави предписаните си задължения поради иллюзия, такова отречение е в гуната на невежеството. Пояснение – работата за материално наслаждение трябва да се изостави, но се препоръчва работата, която издига човек до духовна дейност. Такава работа е, например, готвенето за Върховния Господ, предлагането на храна на Господа, а след това приемането на храната. Казва се, че личност, която се е отрекла от света, не трябва да готви за себе си. Готвенето за самия себе си се забранява, но не се забранява готвенето за Върховния Господ. По същия начин, един сън няси може да извършва сватбена церемония, за да помогне на ученика си да напредва в късна съзнание. Ако някой отхвърля такива дейности, трябва да знаем, че той действа в гуната на тъмнината. Текст 8. Духъм и ти, Ева, яд карма, Кая, Клеша, Пхаят, Тяджет, Сакритва, съм Тягам, Наива, Тяга, Пхалам, Лапхет. Духхам, нещастен. И ти, така, Ева, несъмнено. Яд, който. Карма, работа. Кая, за тялото. Клеша, смущение. Пхаят, от страх. Тяджет, изоставя. Сах, той. След като е направил Раджасам в гуната на страста. Тягам, отречение на Не Ева. Несъмнено, тяга на отречението. Пхалам, резултатите. Лъпхет печели. За всеки, който изостави предписаните си задължения, защото са неприятни или поради страх от телесни неудобства, се казва, че се е отрекал в гуната на страста. Такова действие никога не води до издигане в отречението. Пояснение личност, която е в кръшна съзнание, не трябва да изоставя печеленето на пари от страх, че извършва кармични дейности. Ако човек работи и използва парите си в кръшна съзнание, или ако чрез ставането си рано сутрин може да издигне трансценденталното си кръшна съзнание, той не трябва да престава да прави това от страх или защото тези дейности са неприятни. Такова отречение е в гуната на страста. Резултатът от работата в гуната на страста е винаги жалък. Ако човек с такова състояние на духа отхвърля работата, той никога няма да постигне резултата от отречението. Текст 9. Карем и ти, Ева, яд, карма, нятам, крияте, апостроф, рджуна, сангам, тягтва, пхалам, Ива са тягах, сатви коматах. Карям. Това трябва да се направи. И ти така. Ева, наистина. Яд, което. Карма, работа. Нятам, предписани. Крияте, се извършват. Арджуна, о, Арджуна. Сангам, общуване. Тяктва, като изостави. Пхалам, резултата. Ча, също. Ева, несъмнено. Сах, това. Тягах, отречение. Сътвиках, в на доброто. Матах, по мое мнение. О, Арджуна, когато някой извършва предписания си дълг единствено, защото той трябва да бъде извършен, и се отказва от всякакво материално общуване и всяка привързаност към резултата. Неговото отречение е в гуната на доброто. Пояснение – предписаните задължения – трябва да бъдат извършвани с такова настроение на ума. Човек трябва да действа, без да се привързва към резултата. Той трябва да се разграничава от формите на работата. Един човек, който е в къшна съзнание и работи във фабрика, не свързва себе си с работата и с работниците в фабриката. Той просто работи за кръшна. И когато жертва резултата за кръшна, действа трансцендентално. Текст 10. На двещия кошалам карма кушале на ношаджате тя ги сатва самавищо медхавич хин на самшаях. На никога двещи мрази. Акошалам неблагоприятна. Карма работа кошале към благоприятна. На нито аношаджате се привързва тяги, отричащият се, сатва в добро, самавищах, погълнат. Медхави, неинтелигентен, чхинна, след като отздече. Съмшаях всички съмнения. Личност, която приема отречение с разум, която е установена в гуната на доброто, която не мрази неблагоприятната работа, нито се привързва към благоприятната, тя няма никакви съмнения относно работата. Пояснение. Една личност в късна съзнание или в гуната на доброто не мрази никого и нищо, което безпокои тялото й. Тя работи на подходящо място и в подходящо време, без да се страхува от неприятните последствия от дълга си. Такава личност, която е установена в трансценденталността, е най-интелигентната и отвъд всякакви съмнения относно дейностите си. Текст 11. Нахидехаб Хрита Шакем тяктом карманя Шешатах ясто карма пхала тяги са тягите абхитхияте. На, никога, хи, несъмнено. Дехабхата, от въплатената, шакем, е възможно, тяктом, да се отрече, кармани, дейности. А шешатах, напълно, ях, всеки който. туно карма, работа, пхала, от резултата, тяги, отреклият се, сах, той, тяги, отреклият се. И ти, така. Абхитхият е, се казва. За въплатеното същество в действителност е невъзможно да изостави всички дейности. Но за този, който се отказва от плодовете на дейността, се казва, че наистина се е отрекал. Пояснение. В Хагават Гита се казва, че човек никога не може да престане да работи. Следователно, този, който работи за кръшна и не се наслаждава на кармичните резултати, който предлага всичко на кръшна, е наистина отречен има много членове на Международното общество за кръшно съзнание, които работят в учреждения, фабрики или другаде, и всичко, което спечелят, дават на обществото. Такива високо издигнати в духовно отношение, хора са наистина съняси и са се отрекли от света. Тук ясно се описва как да се откажем от плодовете на работата си и с каква цел да се отказваме от тях. Текст 12 Анища Миштам Мишрам Чатривитхам Карманах Пхалам Пхавати Атигинам претя на ту си нам квачит, анищам, които водят към Ада, Ищам, които водят към рая. Мишрам, смесени. Ча и. Три витхам, трите вида. Карманах на работа, пхалам, резултатът. Пхавати идва. А нам за всички, които не са се отрекли, претя след смъртта на не. Туно. Съня синам за отречението от света. Квачит, по всяко време. Този, който не е в отречение, след смъртта получава трансценденталните резултати от дейността, желаното, нежеланото и смесеното. Но няма резултат, който да причинява страдание на тези, които са се отрекли от света. Пояснение. Личността в кръщна съзнание, която действа в знание за връзката си с кръшна, е винаги освободена. Затова след смъртта си, тя се наслаждава и не страда от резултатите на делата си. Текст 13. Панчеите ни маха бахо каранани ни ботхаме. Санхия кританте проктани сидхая сарва карманам. Панча. Пет. Етани. Тези. Маха бахо. О, силно ръки. Каранани. Причини. Ни ботха. Просто разбери. Ме. От мен. Санхия. Във веданта. В заключение. Проктани. Се казва. Сидхая. За съвършенство. Сарва на всички карманам дейности. Олсил Нуръки Арджуна, според веданта, има пет причини за изпълнението на всяка дейност. Сега научи за тях от мен. Пояснение. Може да възникне въпросът. Щом всяка извършена дейност, трябва да има някакви реакции. Как тогава една личност в къшна съзнание нито страда, нито се наслаждава на реакциите от работата си. За да покаже как е възможно това, Господ цитира веданта философията. Той казва, че за всяка дейност има пет причини и човек трябва да се съобразява с тях, ако иска да постигне успех. Сангхи е стълбът на знанието, а веданта е крайната точка от стълба на знанието. И това се приема от всички ачари, дори и от шанкара. Затова такъв авторитет трябва да се вземе предвид. Върховният контрол е поверен на свръхдушата. Както се посочва в Хагават Гита, сърва се чахам хради сън нивищах. Тя ангажира всеки в определени дейности, като му напомня за неговите минали действия. А дейностите в кръшна съзнание, които се извършват под ръководството и отвътре, не носят никакви реакции, както в този живот, така и в живота след смъртта. Текст 14. Адхиштханам татха карта каранам чапритхък витхам вивитхаш чапритхак чеща дайвам че и ватра панчамам. Адхиштханам – мястото. Татха – също. Карта – работникът. Каранам – инструментите – Ча и птхак витхам на различни видове, вивитхах различни. Ча и птхак, отделни, чещах усилия. Да ивам, върховният. Ча също, Ева, несъмнено. Атра тук, Панчамам, петият. Мястото на действието, тялото. Извършителят, различните сетива, различните видове усилия и накрая свръх душата. Това са петте фактора на дейността. Пояснение. Думата Адхиштханам се отнася до тялото. Душата вътре в тялото действа, за да осъществи резултати от дейността. Затова е известна като карта «Извършител». Това, че душата е познавачът и извършителят, се посочва в шрути. Еше хидраща сраща, прашна опанишат 4.9. То се потвърждава също и във веданта сутра с стиховете джно, таева, 2.3.28 и карта Шастрадхаватват 2.3.33. Инструментите за действие са сетивата и чрез тях душата действа по различни начини. Усилията за всяка една дейност са различни. Но всички дейности на човека зависят от волята на свръхдушата, която присъства в сърцето като приятел. Върховният Господ е най-вишата причина. При тези обстоятелства човек който действа в къшна съзнание под ръководството на свръхдушата, намираща се в сърцето, не се обвързва от някаква дейност. Уния, които са в пълно къшна съзнание, всъщност не са отговорни за дейностите си. Всичко зависи от върховната воля, свръхдушата, Бога върховната личност. Текст 15. Шарира ван Манобхир Яд Карма, Прарабхате на Рах, Няям Вави Паритам, та Тасяхе Тавах. Шарира, тялото, Вак, Слово, манопхих и ума. Яд, която. Карма, работа. Прарабхате, започва. Нара, една личност. Няям, правилна. В или випаритам, противоположната. В или панча, пет. Ете всички тези. Тася, нейните. Хетавах, причини. Тези пет фактора са причината за всяка правилна или неправилна дейност която човек извършва с тяло, ум или слово. Пояснение. Думите правилна и неправилна са от голямо значение в този стих. За правилната се счита работата, която се извършва в съответствие с предписаните наставления от Писанията, а за неправилна работата, която се извършва в разрез с правилата на Писанията. Тези пет фактора са необходими за цялостното осъществяване на всяка дейност. Текст 16. Татраивам Сати Картарам, Атманам Кевалам, Ту ях пашети акрита будхитван на сапашети дурматих. Татра, там, евам, така. Сати, както е, Картарам, работникът, Атманам, той самият, Кевалам, единствен. Ту, но, ях, всеки, който, пашети, вижда. Аката хитват, поради неинтелигентност, на никога. Сах, той, пашети, не вижда, дурматих, глупав. Следователно, оня, който се мисли за единствен извършител, като не взема под внимание петте фактора, със сигурност не е много интелигентен и не може да вижда нещата такива каквито са. Пояснение, един глупак не може да разбере, че свръх душата стои в него като приятел и насочва дейностите му. Въпреки, че материалните причини са мястото, работещият усилието и сетивата, решаващата причина е върховният божествената личност човек трябва да вижда не само четирите материални причини, но също и върховната действена причина. Този, който не вижда върховния, мисли себе си за извършител. Текст 17 Ясе на Ханкрит Обхаво Будхир, Ясен на налипятеха твапи, писа имал Лукан на Ханти на Нибатхяте. Яся, човек, чието на никога. А Ханкритах от лъжливо его. Пхавах природа. Будхих разум. Яся, човек, чието. На никога. Липяте е привързан. Хатва, като убива, апи, дори, сах, той, иман, в този, лукан, свят. На никога. Ханти, убива, на никога. Нибатхяте, не се оплита. Она, Он, който не е подтикван от лъжливо его и чийто разум не е объркан, даже и да убива хора в този свят, не убива. Той не се обвързва с дейностите си. Пояснение. В този стих Господ информира Арджуна, че желанието му да не се сражава е породено от лъжливо его. Арджуна се мисли за извършител на дейностите, но не взема под внимание върховното одобрение отвътре и отвън. Ако човек не знае че съществува висше разрешение защо действа, но този който познава инструментите за работа, себе си като работник и върховния Господ като върховен разрешаващ, е съвършен в извършването на всичко. Такава личност Никога не е в иллюзия. Личната дейност и отговорност възникват от лъжливото его и безбожието, т.е. от липсата на късна съзнание. Всеки, който действа в късна съзнание под ръководството на свръхдушата или на Бога, върховната личност, дори когато убива, не убива. Той дори не е подложен на реакциите от това убийство. Когато един войник убива по заповед на по-висш офицер, никой не го съди за това. Но ако войникът убива на своя отговорност, със сигурност ще бъде съден от съда. Текст 18. Жнанам, Джнеям, парижната. Три видха карма, чудана, каранам, карма, картети. Три видха карма, санграхах. Жнанам – знанието. Джнеям – целта на знанието. Парижната, познавачът. Три видха – три вида. Карма – работа. Чудана – стимулът. Каранам – сетивата. Карма – работата. Карта – извършителят. И ти, така. Три видхах на три вида. Карма на работа, сънграхах на трупването. Знанието, обектът на знанието и познавачът са трите фактора, които мотивират действието, а сетивата, работата и извършителят са трите съставни части на действието. Пояснение. Има три вида подбуди за всекидневната работа. Знанието, обектът на знанието и знаещият. Инструментите за работа, самата работа и работещият се наричат съставни части на работата. Всяка работа, извършвана от което и да е човешко същество, притежава тези елементи. Преди човек да започне да действа, е на лице някакъв импулс, който се нарича вдъхновение. Решението, до което се стига преди да се осъществи дадена работа, е фината форма на работата. След това работата приема формата на действие. Най-напред човек трябва да премине през психологичните процеси на мислене, чувстване и желание. И това се нарича подбуда. Вдъхновението за работа е едно и също, когато идва от писанията и от инструкциите на духовния учител. Когато вдъхновението и работникът са на лице, истинската дейност се реализила с помощта на сетивата и на ума, който е центърът на всички сетива. Съвкупността от всички съставни части на дейността се нарича натрупване на работата. Текст 19. ЖНАНАМ карма ча карта ча тридхаива, гуна пхедатах, прочете гуна санхенеят хавач хринотани апи, ЖНАНАМ знание, карма работа, ча също, карта работник, ча също, ТРИТХ от три вида. Ева, несъмнено, гуна пхедатах в съответствие с различните гуни на материалната природа. Прочете, се казва гуна санхене в съответствие с различните гуни. Яд хават, такива каквито са. Шурно. Слушай, Тани. Всичките, Апи също, в съответствие с трите различни гуни на материалната природа, има три вида знание, дейности и вършители на дейностите. Сега чуй за тях от мен. Пояснение. В 14-та глава бяха описани трите разделения на материалната природа. В тази глава се казва, че гуната на доброто дава светлина, гуната на страста е материална, а гуната на невежеството води до мързел и безделие. Всички гуни на материалната природа обвързват. Те не са източници на освобождение. Дори в гуната на доброто човек е обословен. В 17-та глава бяха описани различните видове обожания от различните видове хора в отделните гуни на материалната природа. В този стих Господ казва, че желая да говори за различните видове знания и работници, и за самата работа според трите материални гуни. Текст 20 Сарва Бхутешо Янейкам бхавам, авяям, икшате авипхактам, випхактешо, таджнанам, витхисатвикъм. сатвикам. Сарва Бхутешо Във всички живи същества Иена, от което екъм, човек, бхавам, положение, авяям, нетленен, икшате, човек вижда, авипхактам, неделима, випхактешо, разделен на безброй много. Тат, това. нам, знание. Видхи, знай, сътвикам, в гуната на доброто. Трябва да разбираме, че знанието, посредством което се вижда една и съща неделима духовна природа, във всички живи същества, въпреки, че те са разделени на безброй, много форми, се намира в гуната на доброто. Пояснение, личност, която вижда една и съща духовна душа във всяко живо същество, Независимо дали той е полубог, човешко същество, животно, птица, звяр, водно животно или растение, притежава знание в гуната на доброто. Във всички живи същества има една и съща духовна душа, въпреки че те имат различни тела, съответстващи на предишната им дейност. Както се описва в седма глава, проявлението на жизнената сила във всяко тяло се дължи на по-висшата природа на Върховния Господ да се вижда във всяко тяло тази единна по-висша природа, тази жизнена сила, означава да се вижда в гуната на доброто. Тази жизнена енергия е нетленна, въпреки че телата са тленни. Различията, които се възприемат, са свързани с тялото. Понеже има много форми на материално съществуване в обословения живот, жизнената сила изглежда разделена. Това безличностното знание е един от аспектите на себереализацията. Текст 21 Притхактвена ту яч жнанам нанапхаван, притхагвитхан ветти сарвеш обхотешо тат жнанам джасам. Притхактвена поради разделене ту но яд, което жнанам знание, Нанабхаван, разнообразни положения. Притхагвитхан различни. Вети, знае, сарвешо, във всички, хотешо, живи същества, тат това, жнанам знание, видхи, трябва да се знае. Раджасам, от гледна точка на страста. Трябва да знаеш, че знанието, посредством което човек вижда, че във всяко отделно тяло има различен вид живо същество, е в гуната на страста. Пояснение, схващането, че материалното тяло е живо същество и че с разрушаването та тялото се разрушава и съзнанието, се нарича знание в гуната на страста. Според това знание – телата се различават едно от друго вследствие на развиването на различни видове съзнание. С други думи, не съществува отделна душа, която проявява съзнание. Самото тяло е душата и извън тялото няма отделна душа. Според това знание, съзнанието е временно. Или пък няма индивидуална душа, а една всепроникваща душа, пълна съзнание, докато тялото е проявление на временно невежество. Или още, че извън това, тяло няма определена индивидуална, или върховна душа. Всички тези схващания се считат за продукт на гуната на страста. Текст 22 Яд ту критс нават е касмин, каря сактама хайту тука тварт тварт хава тълпам, му да хритам. Яд това, което ту но критс нават, като всичко, е касмин в едно, Каря, работа, сактам привързан, а хай тукъм без причина. А тат арт хават, без знание за реалността. Алпам – много оскъдно. Ча и тат това. Тамасам – в гуната на мрака. Удахритъм се казва, че знанието, чрез което човек се привързва към някакъв вид работа, като единствено най-важната, без да познава истината, е много оскъдно и е в гуната на мрака. Пояснение – знанието на обикновения човек е винаги в гуната на мрака или невежеството, защото всяко живо същество в обословения живот се ражда в гуната на невежеството. Човек, който не развива знание с помощта на авторитети или на наставленията от писанията, притежава знание, което не надхвърля границите на тялото. Той не е загрижен да действа в съответствие с напътствията на писанията. За него Бог са парите. За него знание означава удовлетворяване на телесни нужди. Такова знание няма връзка с абсолютната истина. То в известна степен е като знанието на обикновените животни, т.е. знание за ядене, спане, самозащита и съвкупление. Такова знание се описва тук като продукт на гуната на мрака. С други думи, знание, което се отнася до духовната душа, отвъд това тяло, се нарича знание в гуната на доброто. Знание, което създава много теории и учения посредством светска логика и умствени. Спекулации е продукт на гуната на страста, и знание, което се отнася само до грижите за удобството на тялото, е в гуната на невежеството. Текст 23 Нятам санга рахитам арага двешатах критам апхала препсуна карма и тат сатвика мучете. Нятам регулирано. Санга рахитам без привързаност. Арага двешатах без любов и омраза. Кртам направено. Абхала препсуна от някой без желание за кармични резултати. Карма действие, яд, което, тат, това, съд, викам, в гуната на доброто. Учете, се нарича. Казва се, че действието, което е регулирано и се извършва без привързаност, без любов или отвращение и без желание за кармични резултати, е в гуната на доброто. Пояснение, регулираните професионални задължения, както са предписани в писанията от гледна точка на различните жизнени стъпала и класи в обществото, изпълнявани без привързаност и чувство за собственост, следователно без каквато и да е любов или отвращение в съзнание за удовлетворяването на върховния, без себе наслаждаване, се наричат действия в гуната на доброто. Текст 24. Яд тука мепсуна карма цаханкарена въпунах, крияте бахулаясам тат раджасам удахритам. Яд това, което. Ту, но. Кама и псуна от човек с желания за кармични резултати. Карма, работа, Саханкарена, сего, в или пунах, отново, криете, се извършва. Бахула, а я съм, с голям труд. Тат това, раджа съм, в гуната на страста. Удах там, се казва, че е, но действието, извършвано с голямо усилие от човек, който се стреми да удовлетвори желанията си, или действието, продиктувано от лъжливо его, се счита за действие в гуната на страста. Текст 25 Анубандхам кшаем химсам напекше, че паурушам мохат арабхете карма яд тат тамаса мучете. Анубандхам от бъдещо робство. Кшаем – разрушение. Химсам – в нещастие за другите. Анапекше – без отчаяние на последиците. Ча също. себе себесанкциониращ се. Мохът – то Арабхяте е започната. Карма, работа. Яд, която. Тат, това. Тамасам. В гуната на невежеството. Учете, се казва, че е. Казва се, че действието, което се извършва в иллюзия, като се пренебрегват правилата от писанията, без загриженост за бъдещото обвързване или за насилието, или за страданието, Причинено на другите е в гуната на невежеството. Пояснение, човек трябва да отговаря за действията си пред държавата или пред представителите на Върховния Господ, наричани ямадути. Безотговорната работа е вредна, защото разрушава регулиращите принципи на писанията. Тя често се основава на насилие и причинява страдания на другите живи същества. Такава безотговорна дейност се извършва въз основа на личния опит. Това се нарича иллюзия а цялата тази иллюзорна дейност е продукт на гуната на невежеството. Текст 26. Мукта Санго Апостроф на Хам. Вади Тхрити от Саха Саманвитах Сидхи Асид Нирвикарах Карта Сатвика Учете. Мукта Сангах, освободен от всякакво материално общуване. Анахам Вади, без лъжливо его. Тхрти, с решителност. От Саха, с голям ентусиазъм, Саманвитах, квалифициран. Ситхи – в съвършенство, а Ситхьох – в провал, нирвикарах, без промяна, карта, работник. Съдтвиках – в гуната на доброто. Учете се казва, че човек, който изпълнява дълга си, без да се свързва с гуните на материалната природа, без лъжливо его, с голяма решителност и ентусиазъм, и който е еднакво устойчив и в успех, и в провал, действа в гуната на доброто. Пояснение една личност в къшна съзнание е винаги трансцендентална спрямо материалните гуни на природата. Тя не очаква резултат от възложената й работа, защото е над лъжливото его и гордостта. И въпреки това, винаги е ентусиазирана, докато завърши тази работа. Тя не се тревожи от неприятностите, които трябва да понесе. Тя винаги е ентусиазирана. Тя не се интересува от успеха или провала, приема еднакво нещастието и щастието. Този работник се намира в гуната на доброто. Текст 27. Раги карма пхала препсур лубдко химсът мако апостроф, шучи харша шокан витах карта раджасах парикиртитах. Раги, твърде много привързан. Карма Пхала, към резултата от работа. Препсух, като желае. лубдхах алчно. Химса маках, винаги завижда. А шучих нечист, харша шока анвитах подчинен на радост и тъга. Карта. Този работник. Раджасах в гуната на страста. Парикиртитах. Бива обявен. За работника, който е привързан към работата и плодовете й. Който желая да се наслаждава на тези плодове. Който е алчен, винаги завистлив, нечист и смущаван от радост и печал, се казва, че е в гуната на страста. Пояснение – една личност се привързва прекалено много към определен вид работа или към резултата, защото е привличана твърде силно то материализма или домашно огнище, съпругата и децата. Такава личност няма желание за издигане в живота. Тя просто се грижи да направи този свят, възможно най-удобен в материално отношение. Обикновено тя е много алчна и мисли, че всичко постигнато от нея е вечно и никога няма да бъде изгубено. Такава личност завижда на другите и е готова да извърши всякакви злини за наслаждение на сетивата си. Следователно, тя е нечиста и не се грижи дали спечеленото от нея е чисто или нечисто. Тя е много щастлива, ако работата е успешна и много нещастна, ако няма успех. Такъв е работникът в гуната на страста. Текст 28. Аюктах, прекритах, стаптхах, шатхо на изкрити апостроф ласах, вишади, дирха, сутрича картата, маса учете. Аюктах – без позоваване на напътствията от писанията. Пракритах – материално, стаптках – упорит, шатхах – лъжлив, наишкртиках, вещ в наскърбяването на другите. Аласах – мързелив, вишади – мрачен. Диркха сутри, който отлага. Ча – също. Карта – работник. Тамасах – в гуната на невежеството учете, се казва, че е за работника, който винаги е заед с дейности, които противоречат на наставленията, дадени в писанията. Който е материалист, твърдоглавец и мошеник. Който изкусно оскърбява другите. Който е мързелив, винаги мрачен и отлага нещата, се казва, че действа в гуната на невежеството. Пояснение, в писанията намираме указание за това, какъв вид работа би трябвало да се извършва, и какъв не трябва? Тези, които не зачитат указанията, се ангажират в работа, която не трябва да се извършва. Такива личности обикновено са материалисти. Те работят в съответствие с гуните на природата, а не съобразно с напътствията на писанията. Такива работници не са много любезни и в повечето случаи са лукави и опитни в оскърбяването на другите. Те са много мързеливи и въпреки, че имат някакви задължения, не ги извършват правилно, като ги отлагат за по-късно затова те имат мрачен вид. Винаги се помайват. Нещо, което може да бъде направено за час, те протакат с години. Тази работници се намират в гуната на невежеството. Текст 29. Будхер пхедам тхритеш ива гунатас, три витхам шрино, прочеманам ашешена притхактвена тхананджая Бутхер – Будхер на разума. Пхедам – различията. Тхртех – устойчивостта. Ча – също. Ева Несъмнено, гонатах в гуните на материалната природа. Три вид хам на трите вида. Шрно. Просто чуй, прочеманам, както се описа от мен. А шешена с подробности, предхактвена. Различно. Тхананджая, о, Завоевателю на богатства. О, завоевателю на богатства, моля те, чуй това, което подробно ще ти разкажа за различните видове разбиране и решителност в съответствие с гуните на материалната природа. Пояснение. Сега, след като е обяснил знанието, обекта на знанието, и познавача във всяко от трите подразделения в съответствие с гуните на материалната природа, Господ обяснява по същия начин разума и решителността на работника. Текст 30. Праври Тимча Тим Ча, Карякаря Пхая -каря Пхая Бандхам Мокшам, че е вети са Партхасатвики. Праврит тим, като прави. Ча също. Ниврит -тим, като не прави. Ча и каря, каквото трябва да се прави. Акарие, каквото не трябва да се прави. Пхая, страх. Абхае и безстрашие. Бандхам, робство. Мокшам, освобождение. Ча и я, това, което вети знае, будхих, като разбира, са това. Партха, о, сине на Пъртха. Сатвики, в гуната на доброто. О, сине на Пъртха, разбирането, възоснова на което човек знае какво трябва и какво не трябва да върши, от какво трябва да се страхува и от какво не трябва, кое обвързва и кое освобождава, е в гуната на доброто. Пояснение, извършването на дейности според напътствията на писанията се нарича Правърти, т.е. извършване на дейности, които заслужават да бъдат изпълнени. Дейностите, които не са предписани, не трябва да се извършват. Човек, който не познава напътствията на писанията, се оплита в дейностите и последиците на работата. Разбиране, което дава възможност за разграничаване посредством разума, се намира в гуната на доброто. Текст 31. Яят Адхармам е ад хармам чакарям чакарям ева че яят хават праджанати будхих сапарт Си Яя, с което, тхармам, принципите на религията, Адхармам За безверие, ча и карям, това, което трябва да се прави, ча също. А карям, това, което не трябва да се прави, ева, несъмнено, ча също. А яят хават, несъвършено, праджанати, знае, Будхих. Разум. Са това. Партха. О, сине на Пъртха. Раджа си. В гоната на страста. О, сине на Пъртха. Разбирането, което не прави разлика между религия и безверие, между действие, което трябва да се извършва, и действие, което не трябва да се извършва, в гоната на страста. Текст 32. Адхармам тхармам и тия манята тамасаврита, сарвартхан випаритамш, че будхих са партхата маси. Адхармам безверие, тхармам, религия, и ти, така, я, което, манете, мисли, тамаса, силюзия, аврита, покрити, сарва, артхан, всички неща, випаритан, в погрешна посока, ча, също, будхих разум, са това, пртха, о, сине на пртха, тамаси, в гуната на невежеството разбирането, което приема безверието за религия и религията за безверие, което е под влияние на иллюзия и мрака, което винаги насочва в погрешна посока, о, партха, е в гуната на невежеството. Пояснение, разумът в гуната на невежеството винаги действа по начин, обратен на верния. Той приема религии, които в действителност не са религии и отхвърля истинската религия. Хората, които са в невежество, Смятат великата душа за обикновен човек, а обикновения човек за велика душа. Те мислят истината за неистина и приемат неистина като истина. При извършването на всички дейности те просто избират грешния път. Следователно, техният разум е в гуната на невежеството. Текст 33. Тхрития яят хараете манах пранендрия криях, югена вябхичериня, тхритих сапарт сатвики. Тхатя, решителност Яя, с която Тхараяте човек поддържа. Манах, на ума. Прана, живота, индрия и сетивата. Криях, дейностите, йогена, с йога техниката. А вебхичариня, без прекъсване. Тхртих, решителност, са тази, партха, о, сине на пътха. Сатвики, в гуната на доброто. О, сине на пътха, непоколебимата решителност, която е устойчиво поддържана с помощта на йога техниката и която по такъв начин контролира дейностите на ума, живота и сетивата, е решителност в гуната на доброто. Пояснение. Йога е начинът по който можем да разберем върховната душа. Всеки, който неотклонно и с решителност е установен във върховната душа, който концентрира ума си, живота си и дейностите на сетивата си върху върховния, се ангажира в кръшна съзнание. Този вид решителност е в гуната на доброто. Думата Вябхичариня е много важна, защото означава, че личностите, които са заети в кръшна съзнание, никога не биват отклонявани от някаква друга дейност. Текст 34 Яят от Харма Камартхант хритят хараяте апостроф Раджуна Прасанги на хритих сапарт хараджаси Яя, от която Ту, но Тхарма, религиозност Кама, сетивно, наслаждение, артхан и преуспяване. Тхъртя с решителност, е човек поддържа. Арджуна, о, Арджуна, прасангена, поради привързаност, пхала аканкши, като желая кармични резултати. Тхратих, решителност, са. Тази, партха, о, сине на пратха. Раджа си, в гуната на страста, но решителността, с която човек силно се стреми към кармичните резултати на религията, благосъстоянието и сетивното наслаждение, е в природата на страста, о Арджуна. Пояснение – личност, която винаги желая кармични резултати от религиозните или економическите дейности чието единствено желание е сетивното наслаждение и която ангажира ума, живота и сетивата си по този начин, е в гуната на страста. Текст 35. Я, я свапнам пхаям шокъм вишадам, мадам Ева че на вимунчати хритих са сапартхата маси. Яя, я с която свапнам сън. Пхаям, страх. шокам, скръп. Вишадам, мрачност, мадам, иллюзия, Ева, несъмнено. Чаа също, на никога, вимунчати, човек, изоставя. Дурметха неинтелигентна. Тхритих, решителност, са това. Партха, о, сине на Пъртха. Тамаси, в гуната на невежеството. А решителността, с която не могат да бъдат преодолени сънят, страхът, скръпта, мрачността и иллюзията. Тази неинтелигентна решителност, о, сине на Пъртха, е в гуната на мрака. Пояснение не трябва да се прави изводът, че една личност в гуната на доброто не спи. Тук сън означава да се спи много. Сънят винаги присъства, независимо дали в гуната на доброто, страста или невежеството. То е нещо естествено. Но уния, които не могат да преодолеят излишния сън, които не могат да отхвърлят гордостта от това, че се наслаждават на материални неща, които винаги мечтаят за господство над материалния свят и чийто живот ум и сетива са ангажирани по този начин, се считат, че имат решителност, която е в гуната на невежеството. Текст 36. Сукхам ТВ и Даним, Три витхам ме ебхаратър шапха рамата ятра дук хантам чани гачхати. Сукхам, щастие, ту, но. И Даним, сега. Три витхам, за три вида. Шруно. чуй ме, мен, бхаратър шапха. О, най-добър сред всички бхарати абхясът, като практикува. Рамате, човек се наслаждава. Ятра където, духха, на нещастията. Антам, края, ча, също. Нигачхът ти достига. О, най-добър сред всички пхарати, сега те моля да чуеш от мен за трите вида щастие, на които обословената душа се наслаждава и с чиято помощ понякога се освобождава от всички нещастия. Пояснение. Обословената душа непрекъснато се опива да се наслаждава на материално щастие. По този начин тя дъвче вече с дъвканото. Но понякога, докато се наслаждава, чрез общуване с велика душа, тя се освобождава от материалното оплитане. С други думи, обословената душа е винаги заета с някакъв вид сетивно наслаждение. Но когато с помощта на благоприятно общуване, разбере, че това е само повторение на едно и също нещо – и се пробуди за своето истинско кръшна съзнание, тя понякога успява да се освободи от това така наречения щастие. Текст 37 Я тат агревишам и пари на ме апостроф мритопамам. Тат сухам са твикам проктам атма будхи прасада джам. Яд, което. Тат, това. Агре, в началото. Вишам мива, като отрова. Пари на ме, накрая. Амрта, нектар. Опам, сравнен с Тат, това, Сукхам, щастие, Сътвикам, в гуната на доброто. Проктам се казва Атма, в себето, Будхи, от разума, Прасада Джам, породено от удовлетворяването. Това, което в началото може да е като отрова, но накрая е като нектар и събужда човек за себе реализация, е щастие в гуната на доброто. Пояснение: в стремежа си към себе реализация човек трябва да следва много правила и предписания, за да контролира ума и сетивата си и да концентрира ума си върху себето. Всички тези процедури са много трудни, горчиви като отрова, но ако някой успешно следва предписанията и достигне трансцендентална позиция, той започва да пие истински нектар и да се наслаждава на живота. Текст 38. Више ендрия съм яд тата гре, апостроф мрито памам пари вишам, ива тат сукхам, раджасам, смритам. Вишая. На обектите на сетивата. Индрия и сетивата. Съм йогат от комбинирането яд, което. Тат, това, агре и началото. Амрта опамам. Точно като нектар. Паринаме, накрая. Вишам, Ива, като отрова. Тат, това, сукхам, щастие, Раджасам, в гуната на страста. Смъртъм се счита. Щастието, което се поражда от контакта на сетивата с техните обекти и в началото е като нектар, а накрая като отрова, е в природата на страста. Пояснение. Млад мъж среща млада жена и сетивата го карат да я гледа, да я докосва и да има сексуални отношения с нея. В началото това може да бъде много приятно за сетивата, но накрая или след известно време става като отрова. Двамата се разделят, има скръп, има печал и така нататък. Такова щастие е винаги в гуната на страста. Щастие, което проистича от взаимодействието на сетивата с техните обекти, е винаги причина за нещастие и непременно трябва да се избягва. Текст 39. Я тагре, чанобандхи часукхам муханам, атманах нидрала се прамадутхам тат тамаса му да хритам. Яд, това което, агре, в началото, ча също, анобандхи, накрая, ча също, сукхам, щастие, муханам, иллюзорно, атманах, на себето, нидра, сън, алася, мързел, прамада и иллюзия. Утхам, създаденото. Тат това, Тамасам, в гуната на невежеството. Удах там, се казва, че е. А за щастието, което е сляпо за себереализацията, което от началото до края е просто измама и възниква от съня, мързела и иллюзията, се казва, че е в природата на невежеството. Пояснение, човек, който се наслаждава на мързела и съня, със сигурност е в гуната. На мрака, невежеството, но и този, който няма представа как да действа. И как да не действа също е в гуната на невежеството. За една личност, която е в гуната на невежеството, всичко е в иллюзия. За нея няма щастие нито в началото, нито на края. За личност, в гуната на страста, в началото може да има някакво ефирно щастие и накрая нещастие, но за личност в гуната на невежеството има само нещастие, както в началото, така и в края. Текст 40. На тат асти предхивям въдиви диви девешова Пунах. Сатвам пракрити Джаир мукта мията бхих сят трипхиргонай. На не. Тат, това. Асти. има предхивям на земята. Ва, или диви. В по-висшата планетарна система. Девешо, сред полубоговете. Ва или Пунах отново, сатвам, съществуване. Пракрити Джаих. Родено от материалната природа. Моктам освободен яд това. Ебхих на влиянието на тези, сят, е трипхих. Три. Гонаих, Гуни на материалната природа. Няма създание, нито тук, нито сред полубоговете на по-висши планетарни системи, което да е освободено от тези три гуни, родени от материалната природа. Пояснение. Тук Господ излага на кратко тоталното влияние на трите гуни на материалната природа върху цялата Вселена. Текст 41 Брахмана, Кшатрия, Вишам, Шудранам, Чапарантапа, Кармани, Правипхактани, свабхава Пръбхава и Гунайх. Брахмана на Брахманите, Кшатрия Кшатриите, Вишам и Вайшиите, Шудранам на Шудрите, Ча и Парантапа, О, ти който побеждаваш враговете, Кармани, Дейностите, Правибхактани се разделят. Свабхава – собствената им природа. Пръбхава их – родена от гунаих. От трите гуни на материалната природа. О, усмирителю на врагове, разликата между брахманите, кшатриите, вайшиите и шудрите се определя от качествата, породени от собствената им природа, в съответствие материални гуни. Текст 42 Шамо Дамас тапах шаучам кшантир – Арджавам, ева чаджнанам, вижнанам, астикям, брахма, карма, свъпхава, джам, шамах, умиротвореност, дамах, себеконтрол, тапах, въздържание, шаучам, чистота, кшантир, търпимост, арджавам, честност, ева, несъмнено, ча, и, джнанам, знание, вижнанам, мъдрост, астикям, религиозност, брахма, на един брахмана. Карма, дълг свабхава джам, родени от собствената му природа, умиротвореност, себеконтрол, въздържание, чистота, търпимост, честност, знание, мъдрост и религиозност. Това са природните качества, чрез които действат брахманите. Текст 43. шаурем тедж от хритир дъкшам Юдхечапя паленам данам и шварабхаваш чакшатрам, карма свабхава джам. Шаурем, героизъм, теджах сила дхртир, решителност, дъкшам, находчивост. Юдхе, в сражение, ча и апи също. Апалаянам, не напуска. Данам, щедрост. Ишвара, ръководене, пхавах, природата, ча и кшатрам, на един кшатрия. Карма, дълг, свабхава джам. Родени от собствената му природа. Героизъм, сила, решителност, находчивост, смелост в бой, благородство и умение да ръководят. Това са природните качества на дейностите на кшатриите. Текст 44. Криши го ракшавани джам ваиша карма свъпхава джам паричарят макам карма шудрасяпи свъпхава джам. Кръши, като оре. Го, накравите, ръкша, покровителство, вани търговия. Ваиша, на един ваиша. Карма, дълг, свъпхава джам, роден от собствената му природа. Паричаря – да служат. Атмакам се състои от карма, дълг, шудрася, на един шудра, апи – също. Свъпхаваджам – джам – роден от собствената му природа. Земеделието, покровителството на кравите и търговията са естествената работа на вайшиите – а физическият труд и служенето на другите са предназначени за шудрите. Текст 45. Све-све кармани, абхиратах, съм сидхим лапхате НАРАХ сва карма НИРАТАХ сидхим ядха виндати ТАЧЧХРИНО. Све-све, всеки своята собствена. Кармани, работа. АПХИРАТАХ – като следва. Съм съвършенство. Лапхате, постига. Нарах, един човек. Сва карма, в собствения си дълг. Ниратах, ангажиран. Сидхим, съвършенство. Ядха, как, виндати, постига. Тат, това. Шърно, чуй. Всеки може да стане съвършен, когато следва качествата на своята дейност. Сега те моля, чуй от мен как може да стане това. Текст 46. Ятах правритир Пхутана Миена, Сарва Мидам Татам сва Кармана Там, Абхярча Ситхим Виндат и Манавах. Ятах, от когото? Правъртих Еманация. Пхутанам на всички живи същества. ена, от когото? Сарвам всичко идам, това. Та там е проникнато, сва кармана, посредством собствените си задължения. Там него, Абхярча, като обожава. Ситхим, съвършенство. Виндати, достига. Манавах, човек. Чрез обожадането на Господа, който е източник на всички същества, и е всепроникващ, човек може да постигне съвършенство, като изпълнява собствената си работа. Пояснение – Както се посочва в 15 глава, всички живи същества са откъснати неразделно свързани с Върховния Господ частици. Той е източник на всички живи същества. Това се потвърждава и във Веданта сутра. Джан Мади Асия Тах. Следователно, Върховният Господ е началото на живота на всяко живо същество. И както се казва в 7 глава на Пхагават Гита, Върховният Господ, чрез двете си енергии, вътрешната и външната, е всепроникващ. Затова човек трябва да обожава Върховния Господ и Неговите енергии. Обикновено Вайшнава предано отдадените обожават Върховния Господ заедно с вътрешната му енергия. Неговата външна енергия е извратено отражение на вътрешната му енергия. Външната енергия е фон, а Върховният Господ чрез експанзията на пълната си част като параматма е навсякъде. Той е свръхдушата душата на всички полубогове, на всички човешки същества – на всички животни, навсякъде. Следователно, човек трябва да знае, че, като неразделно свързана с Върховния Господ частица, негов дълг е да му служи. Всеки трябва да се ангажира в предано служене на Господа в пълно на съзнание, както се препоръчва в този стих. Всеки би трябвало да мисли, че е ангажиран в точно определен вид занимание от Хршикеша, господаря на сетивата, и чрез резултата от работата, с която е заед, той трябва да обожава Бога върховната личност. Шрикрашна. Ако човек винаги мисли по този начин, в пълно кръшна съзнание, тогава по милостта на Господа ще стане напълно осъзнат за всичко. В това се състои съвършенството на живота. Господ казва в Хагават Гита 12.7. Тешам Ахам, самут харта. Самият върховен Господ се грижи за спасяването на този предано отдаден. Това е най-висшето съвършенство на живота в каквато и професия да е ангажиран човек, ако служи на Върховния Господ, ще постигне най-висше съвършенство. Текст 47 Шреян сват хармо вигунах парат хармат се вея нощхитът свъпхава карма курван на пнотики обишам. Шреян, по-добре, сват хармах. Своята собствена професия. Вигунах, несъвършено изпълнен. Парат хармат, отколкото професията на друг. Суанощ нощхитът. Съвършено изпълнен, свабхаванятам, предписан в съответствие с природата на човека. Карма, работа. Курван, като се извършва. На, никога. Апноти, достига. Килбишам, греховни реакции. По-добре е човек да се заеме със собствената си професия, въпреки че може да извършва несъвършено, отколкото да приеме професията на друг. И да я извършва съвършено. Задълженията, които се предписват в съответствие с природата на всеки човек, никога не пораждат греховни реакции. Пояснение. Предписаният дълг на всеки е даден в Хагават Гита. Както вече се обсъди в предишните стихове, задълженията на един брахмана, Кшатрия, Вайше и Шудра са предписани съобразно с специфичните им гуни на природата. Човек не трябва да следва чуждия дълг. Този, който по природа е привличан от работата, извършвана от шудри, не би трябвало изкуствено да претендира, че е брахмана, дори да е роден в семейство на брахмана. По този начин, човек би трябвало да действа в съответствие с собствената си природа. Никоя дейност не е отвратителна, ако се извършва в служене на Върховния Господ. Предписаният дълг на един брахмана е несъмнено в гуната на доброто, но ако човек по природа не е в гуната на доброто, не трябва да следва предписания за брахмана дълг за един кшатрия, т.е. управник, има множество отблъскващи неща. Той трябва да прибягва до насилие, за да убива враговете си и понякога трябва да лъже с дипломатическа цел. Насилие и дволичие съпътстват политическите дела, но не е допустимо за един кшатрия да изостави предписания си дълг и да се опитва да изпълнява задълженията на Брахмана. Човек трябва да действа за удовлетворяването на Върховния Господ. Арджуна, например, е кшатрия, но се колебае дали да се сражава с противника. Ако сражението се води в интерес на кръшна. Бога върховната личност, не е нужно човек да се страхува, че ще деградира. В търговската сфера, понякога на търговеца също му се налага да лъже, за да си осигури печалба. Ако не прави това, той няма да има печалба. Понякога търговец казва: О, мой скъпи клиенте, заради теб, аз не печеля нищо, но човек трябва да знае, че без печалба търговецът не би могъл да съществува. Затова уверенията му, че не печели, трябва да се приемат за чиста лъжа. Търговецът обаче не трябва да мисли, че щом упражнява професия, в която е задължително да се лъже, трябва да я изостави и да изпълнява задълженията на Брахмана. Това не се препоръчва. Няма никакво значение дали човек е кшатрия, ваише или шудра, ако чрез работата си служи на Бога, върховната личност. Дори брахманите, които изпълняват различни видове жертвоприношения, трябва да убиват животни, защото в тези церемонии се принасят в жертва животни. По същия начин, ако един кшатрия, който е ангажиран в собствената си професия, убива враг, той не извършва грях. В трета глава тези въпроси бяха обяснени подробно. Всеки човек трябва да работи за яджна, т.е. вишно, Бога, върховната личност. Всичко, което се прави за лично сетивно наслаждение, е причина за обвързване. Изводът е, че всеки би трябвало да се ангажира в съответствие с специфичната гуна на природата, която е придобил, и да реши да работи единствено за да служи на най-висшата кауза – Върховния Господ. Текст 48. Саха джам карма каунтея са душам апи на тяджет, сърварам хах и душенат хуменагнир и въвритах. Саха джам, роден одновременно. Карма, дейност. Каунтея, о сине на кунти, са душам с грешка. Апи, въпреки, на, никога. Тя джет, човек трябва да изостави. Сарва, рамбхах, всички рискове. Хи не самено. Душена, с грешка. Тхумена, с дим, агних, огън. Ива, както. Авритах, покрит. Колкото огънят е покрит от дим, така всяко усилие се придружава от грешки. Затова човек не трябва да изоставя работата, която е породена от неговата природа, о, сине на кунти, дори ако изпълнява тази работа с грешки. Пояснение, в обословения живот, всяка работа е замърсена от материалните гуни на природата. Дори ако човек е брахмана, той трябва да извършва жертвоприношения, при които е необходимо да се убиват животни. По същия начин, един кшатрия, колкото и благочестив да е, трябва да се сражава с враговете. Той не може да избегне това. Търговецът, колкото и благочестив да е, понякога трябва да крие доходите си, за да остане в бизнеса или пък трябва да търгува на черния пазар. Всички тези неща са необходимост. Човек не може да ги избегне. По същия начин, ако някой е шудра и служи на лош господар, той трябва да изпълнява предписаните си задължения, защото те са породени от собствената му природа. Тук е даден прекрасен пример. Въпреки че огънят е чист, край него има дим. Димът обаче не прави огъня нечист. Макар че в него има дим, огънят е считан за най-чистия от всички елементи. Ако човек предпочита да изостави работата на кшатрия и да се заеме с професията на брахмана, той не може да е сигурен, че в работата на един брахмана няма неприятни задължения. Тогава човек може да стигне до заключението, че в материалния свят никой не може да се освободи напълно от замърсяването на материалната природа. В това отношение много подходящ е примерът с огъня и дима. Когато през зимата човек извади камък от огъня, димът понякога дразни очите и другите части на тялото, но независимо от неприятните условия, човек трябва да използва огъня. По същия начин, той не трябва да изоставя собственото си занимание само защото в него има неприятни елементи. Напротив, човек би трябвало с решителност да служи на Върховния Господ посредством професионалния си дъл в кръщна съзнание. Тази е съвършената позиция. Когато се упражнява определен вид професия с цел да бъде удовлетворен Върховният Господ, всички недостатъци на тази специфична дейност се пречиства. Когато резултатите от работата се пречистят, като се свържат с предано служене, човек става съвършен във виждането на себето вътре в себе си, и това е себе-реализация. Текст 49. Асакта Будхих Сарватра Джитатма Вигата сприхах на Ишкар Ситхим Парамам съння се над Хигачхати. Асакта Будхих с непривързан разум, Сарватра навсякъде. Джита Атма с контрол на тума. Вигата сприхах без материални желания. На Ишкар съвършенството на отсъствие на реакция. Парамам върховен, сън нясена, чрез отречение от света. Адхигачха ти, човек достига. Човек, който се самоконтролира и е непривързан, и който не се интересува от никакви материални наслаждения, може да постигне чрез практикуване на отречение най-висшия съвършен стадий на освобождаване от последиците. Пояснение. Истинско отречение означава човек винаги да приема себе си за неразделно свързана с Върховния Господ, частица, и по тази причина да мисли, че няма право да се наслаждава на резултатите от работата си. Тъй като е неразделно свързана с Върховния Господ частица, Върховният Господ трябва да се наслаждава на резултатите от дейностите Му. Това всъщност е Кръшна съзнание. Този, който действа в Кръшна. Съзнание е истински съня си, т.е. личност, която се отрекла от света. От такъв начин на мислене човек е удовлетворен, защото всъщност действа за Върховния. Следователно, той не е привързан към нищо материално и привиква да не се наслаждава на нищо, което е извън трансценденталното щастие, резултат от служенето на Господа. Предполага се, че един сън няси е освободен от последиците на миналите си дейности, но всеки, който е в на съзнание, автоматично постига това съвършенство, без дори да приема отречение. Това състояние на ума се нарича йога рудха или съвършения стадии на йога. Както се потвърждава в трета глава, и маратир Ева Сят, човек, който е удовлетворен в себе си, не се страхува от какъвто и да е вид последица от дейностите си. Текст 50. Ситхим прапто ядха брахма татха пнотини ботхаме сама се наива каун тея нищха джнанасия пара. Ситхим – съвършенство, праптах като постига. Ядха – както. Брахма – върховният. Татха – така. Апноти – човек постига. Ниботха, опитай се да разбереш. Ме, от мен, сама сена, накратко. Ева, несъмнено. Каунтея, о, сине на кунти, нищха, стадият. Джнанася, на знание, я което. Пара, трансцендентално. О, сине на кунти, научи от мен как човек, който е постигнал това съвършенство, може да достигне съвършения стадии, брахман, стадия на най-висшето знание, като действа по начин, който сега ще изложа на кратко. Пояснение Господ описва на Арджуна, как човек може да достигне най-висшия съвършен стадий просто като се ангажира в изпълнение на предписания си дълг и върши това за Бога, върховна личност. Човек постига върховния стадий, брахман, просто като се отказва от резултата от работата си за удовлетворяването на върховния Господ. Това е начинът за себе реализация. Истинското съвършенство на знанието е в постигане на чисто кръшно съзнание. Това е описано в следващите стихове. Текстове 51, 53 Бут вишут хае юкт хритят манам, няме шабдадин вишаемс, тяк тва вешал двешал вюдася ча, вивикта се ви лакв, аши ята, вак, кае манасахт йога парон нитям, ва и рагем самопашритах, аханкарам балам, дарпам камам, Крутхам Париграхам Вимуча, Нирмамах Шанто, брахмабхуя Калпате. Буддхя, с разум, Вишуд Дхая, напълно пречистен, Юктах, ангажиран, Дхритя, с решителност, Атманам, себето, Ниямя, като се регулира, Ча също, Шабда 1, като звук, Вишаян, обектите на сетивата, Тягтва. като се отказва, Рага, привързаност, Две и отвращение. Вюдася, като изоставя. Ча, също. Вивикта Севи, като живее на самотено място. Лакхо Аши, като яде малко количество. Ята, с контрол, вак, реч. Кая тяло, манасах и ум. Тхяна йога парах. Потънал в транс, нитям, 24 часа в денонощието. Вайрагем, непривързаност, самопашритах, като се е подслонил, аханкарам, лъжливо его, балам, фалшива сила, дарпам, фалшива гордост, камам, поход, кротхам, гняв, париграхам и приемане на материални неща, вимоча, освободен от, нирмамах, без чувство за собственост, шантах, спокоен, брахмабхуяя, за реализация, калпате, е квалифициран. Този, който се пречиства посредством разума си и контролира ума си с решителност, който се отказва от обектите за сетивно наслаждение, освободен от привързаност и ненавист, който живее на осамотено място, яде малко, контролира тялото, ума и способността си да говори и винаги е в състояние на екстаз, който е безпристрастен, освободен от лъжливото его, лъжлива сила, фалшива гордост, Поход, гняв и отприемане на материални неща, който е освободен от вълшиво чувство за собственост и е умиротворен. Такъв човек със сигурност се е издигнал до позицията на себе реализацията. Пояснение, когато човек се е пречистил чрез разума, той се намира в гуната на доброто. По този начин контролира ума си и винаги е в екстаз. Той не е привързан към обектите за сетивно наслаждение и в дейностите си не проявява привързаност и отвращение. Такъв безпристрастен човек естествено предпочита да живее на осамотено място, не еде повече отколкото му е необходимо и контролира дейностите на тялото и ума си. Той няма лъжливо его, защото не се отъждествява с тялото. Нито пък има желание да направи тялото си пълно или силно чрез приемане на много материални неща. Тъй като такъв човек няма телесно схващане за живота, не е фалшиво горд. Той е удовлетворен от всичко, което му се предлага по милостта на Господа и никога не изпитва раздразнение от отсъствието на сетивно наслаждение. Нито пък се стреми да се здобие с обекти за сетивно наслаждение. Така като се освободи напълно от лъжливото его, той загубва привързаността си към всички материални неща и това е стадият на себереализацията на Брахман. Този стадий се нарича Брахма Бухта. Когато човек се освободи от материалното схващане за живота, той става спокоен и не може да бъде обезпокоен от нищо. Това е описано в Хагават Гита, 2.70, а поряма на мачала са мудрама мапах правишанти ядват. Тадват към Аям правишанти, сърве са шантим апнотина към ми. Само човек, който не е обезпокояван от непрекъснатия прилив на желания в него, както океанът остава винаги неподвижен, въпреки че реките го пълнят постоянно, само той може да постигне мир, а не човек, който се стреми да удовлетворява тези желания. Текст 54. Брахма прасан прасан ма на шочати на Канкшати, самах сървеш пхутешо мат бхактим лапхате парам. Брахма бхутах, понеже е едно с абсолюта, прасан натма, напълно щастлив, на никога, шочати скърби, на никога, кангшати, желае, самах, единакво, разположени, сарвешо, към всички, бхутешо, живи същества. Мат бхактим. Преданно служене на мен. Лапхате. Постига. Парам. Трансцендентално. Човек, който е така трансцендентално установен, незабавно реализира върховния брахман и става напълно щастлив. Той никога не скърби, нито желая да притежава нещо. Той е еднакво разположен към всяко живо същество. В това състояние той постига чисто предано служене на мен. Пояснение. За имперсоналиста най-висшето постижение е да постигне Брахмабхута стадия да стане едно с Абсолюта. Но персоналистът или чистият предано отдаден трябва да се издигне още по-високо, за да се заеме с чисто предано служене. Това означава, че всеки, който е ангажиран в чисто предано служене на Върховния Господ, вече е на стадия на освобождението, наречен Брахмабхута, т.е. единство с Абсолюта. Без да бъде в единство с върховния човек не може да му отдава служене. От абсолютна гледна точка няма разлика между обслужване и слугата и все пак, в по духовен смисъл, разликата съществува. В материалистическото схващане за живота, когато човек действа с цел сетивно наслаждение, той постига страдание, а в абсолютния свят, когато се ангажира в чисто предано служене, няма нещастие. Предано отдадените в къщна съзнание Нямат причина да скърбят или да желаят нещо. Тъй като Бог е удовлетворен, той живото същество, което се ангажира в служене на Бога, в кръшна съзнание, става също удовлетворено. Той е като река, която е пречистена от мръсните води. Понеже чистият предано отдаден не мисли за нищо друго, освен за кръшна, той винаги е щастлив. Той не скърби за никаква материална загуба и не се стреми към печалба, защото е удовлетворен от служенето на Бога. Той няма желание за материално наслаждение, защото знае, че всяка живо същество е откъсната неразделно свързана с върховния Господ частица и за това е вечен слуга. В материалния свят той не вижда някой като по-високо поставен, а друг като по-низко поставен. По-висшата и по-нишата позиция са ефимерни, а предано отдаденият няма нищо общо с появяването, и изчезването на преходното. За него камъкът и златото са с еднаква стойност. Това е стадият Брахма Пхута и той се достига много лесно от чистия предано отдаден. В този стадий на съществуване идеята за сливането с върховния Брахман и унищожаването на собствената индивидуалност става ужасяваща, идеята за достигането на райското царство става фантасмагория, а сетивата са като счупени змийски зъби. Както човек не се страхува от змия с щупени зъби, така той не се страхува и от сетивата, когато те са автоматично контролирани. Светът е пълен със страдания за личността, която е заразена с материализъм, но за предано отдадения целият свят е прекрасен като вайкунтха, т.е. духовното небе. За един предано отдаден и най-издигнатата личност в материална вселена не е по-значителна от мравката. Такъв стадий може да се постигне по милостта на Бог Чайтаня, който проповядва чисто предано служене в тази епоха. 55. Бхактя мам абхиджанати яван, яшча сми татватах, тато мам, татумам от джнатва вишате тата нантарам. Бхактя, чрез чисто предано служене. Мам мен. Абхиджанати, човек може да познае яван, колкото. Яхча асми, какъвто сам аз. Татватах в истина. Татах. След това. Мам мен. Татватах в истина. Джнатва, като знае. Вишате. Той влиза. Тат Анантарам. След това. Човек може да ме разбере такъв, какъвто съм в действителност, като Бога, Върховната Личност, единствено чрез предано служене. И когато посредством тази преданост ме осъзнае напълно, той може да влезе в Царството на Бога. Пояснение. Бог, Върховната Личност, Кръшна и Неговите пълни части не могат да бъдат разбрани чрез умствени спекулации от непредано отдадени. Ако някой желая да разбере Бога, върховната личност, трябва да се заеме с чисто предано служене под ръководството на чист предано отдаден. В противен случай, истината за Бога, върховната личност, винаги ще остава скрита. Както вече се каза в Хагават Гита, 7.25. Нахам пракашах, сървася. Той не се разкрива пред всеки. Никой не може да разбере Бога само чрез обширни научни познания или умствени спекулации единствено личност, която истински се ангажира в кръшна съзнание и предано служене, може да разбере какво е кръшна. Научните степени не са от полза. Всеки, който е компетентен в науката за кръшна, е достоен да влезе в духовното царство, жилището на кръшна. Сливането с брахман не означава загубване на индивидуалността. Предано служене има и докато то съществува, трябва да има Бог, предано отдаден и мутот на преданото служене. Това знание никога не бива унищожавано, дори след освобождението. Освобождение означава освобождаване от материалното схващане за живота. В духовния живот съществува същото разграничаване и същата индивидуалност, но в чисто кръшна съзнание. Човек не би трябвало погрешно да мисли, че думата вишате, влиза в мен, подкрепя монистичната теория, според която човек става едно с безличностния брахман. Вишата означава, че човек може да влезе в обител на Върховния Господ и със своята индивидуалност да се ангажира в общуване с Него и да Му отдава служене. Зелената птица, например, каца на зеленото дърво, не за да стане едно с Него, а да се наслаждава на плодовете Му. Имперсоналистите обикновено дават пример с реката, която се влива в океана и се слива с Него. Това може да бъде източник на щастие за имперсоналиста, но персоналистът запазва личната си индивидуалност, както обитателите на океана. Когато се спуснем по-дълбоко в океана, откриваме толкова много живи същества. Повърхностното запознаване с океана не е достатъчно, човек трябва да придобие пълно знание за водните животни, които живеят в океанските дълбини. В резултат на чистото си предано, служене предано отдаденият може да разбере трансценденталните качества и съвършенствата на Върховния Господ, каквито са в действителност. Както се казва в 11 глава, само чрез преданото служене човек може да го разбере. Тук се потвърждава същото. Чрез предано служене човек може да разбере Бога, върховната личност и да врезе в царството му. След постигане на стадия Брахмабхута, освобождение от материалните схващания, започва преданото служене чрез слушане за Господа. Когато човек слуша за Върховния Господ. Стадият Брахмабхута се развива автоматично и материалното замърсяване. Алчност и силно желание за сетивно наслаждение изчезва. Тъй като похота и желанията изчезват от сърцето на предано отдадения, той се привързва все по-силно към служенето на Господа и чрез такава привързаност се освобождава от материалното замърсяване. На този етап от живота той може да разбере Върховния Господ. Това се потвърждава и в Шримат Бхагаватам след освобождението процесът Бхакти, т.е. трансценденталното служене, продължава. Веданта сутра 4.1.12 потвърждава това. А праяна татрапи хидрщам. Това означава, че след освобождението процесът на предано служене продължава. В Шримад Бхагава там. Истинското освобождение в преданост се определя като възстановяване на собствената същност на живото същество, на собственото му органически присъщо положение. Вече бе обяснено, що е органически при също положение. Всяко живо същество е откъсната неразделно свързана с Върховния Господ частица. Следователно органически при същото му положение е да служи. След освобождението това служене не се прекратява. Истинско освобождение е човек да се освободи от погрешното схващане за живота. Текст 56. Сарва кармани, сада курвано мат, мат, прасадат, а падам сарва, всички, кармани, дейности, апи, въпреки че, сада, винаги, корванах, като изпълнява. Мат ве пашраях, под моето покровителство. Мат прасадат, по моята милост. А въпноти, човек достига, шашва там, вечната. Падам, обител, авяям, нетленна. Макар, че е заед с всякакви дейности, моят чист, предано отдаден под моето покровителство и чрез моята милост достига вечната ми обител. Пояснение. Думата мат депашраях означава под покровителството на Върховния Господ. За да се освободи от материалното замърсяване, чистият предано отдаден действа под ръководството на Върховния Господ и негов представител, духовен учител. За чистия предано отдаден няма ограничения във времето. Той е постоянно 24 часа в денонощието, стопроцентно заед с дейности под наставленията на Върховния Господ. Господ е много-много милостив към предано отданение, който е ангажиран по този начин в кришна съзнание. Независимо от всички трудности, презано отдаденият накрая попада в трансценденталната обител, т.е. кришна лока. Без съмнение достъпът до там му е гарантиран. В тази върховна обител не се променя нищо. Всичко е вечно, нетленно и изпълнено със значение. Текст 57. Чета са сарва кармани, май, саняся мат, парах будхи, югамо пашрите Мач, читах сататам пхава, чета са с разум, сарва кармани, всички видове дейности. Май, на мен, саняся, като отдаваш. Мат парах, под моето покровителство, будхи йогам, дейности в преданост, упашрита, като се подслониш в мат, читах, в съзнанието за мен, сата там, 24 часа в денонощието. Бхава, просто стани, във всички дейности, се оповавай на мен и действай винаги под моето покровителство. В токова предано служене, бъди напълно осъзнат за мен. Пояснение, когато човек действа в кръшна съзнание, той не действа като господар на света. Точно като слуга, човек трябва да действа изцяло под ръководството на Върховния Господ. Слугата няма лична независимост. Той действа само по заповедите на Господаря си. Слугата, която действа от името на Върховния Господар, е равнодушен към печалба и към загуба. Той просто изпълнява дълга си с вяра и преданост, съгласно нарежданията на Господа. Някой може да възрази. Арджуна действа под личното ръководство на Кръшна. Но когато Кръшна го няма, как да действа човек? Ако някой действа според наставленията на Кришна, резултатът ще бъде същият. Санскритската дума мат, парах е много важна в този стих. Тя посочва, че човекът няма друга цел в живота, освен да действа в Крашна съзнание, само за удовлетворяването на Кришна. И докато действа по този начин, той естествено трябва да мисли за Кришна. Това е съвършеното кръшна съзнание. Нужно е да се отбележи, че ако извърши нещо своеволно, човек не трябва да предлага резултата на Върховния Господ задължения от такъв род не влизат в преданото служене в кръшно съзнание. Човек трябва да действа по нареждане на кръшна. Това е много важен момент. Предписанията на кръшна идват посредством ученическата последователност и се дават от авторитетен духовен учител. Следователно наставленията на духовния учител трябва да се приемат за най-важния дълг в живота. Ако човек приеме авторитетен духовен учител и действа в съответствие с нарежданията му, съвършенството на живота му в кръшно съзнание е гарантирано. Текст 58. Мач читах, сарва дургани мат, прасадат тариша си, адха чет твам аханкаран на шруша си си. Мат, за мен, читах, като си в съзнание, сарва всички. Дургани, препятствия. Мат прасадат, по моята милост, тариша си, ти ще преодолееш. Адха, но, чет, ако. Твам ти, а ханкарът, според лъжливото его, на си, не чуваш, винанкшия си, ти ще бъдеш загубен. Ако ти ме осъзнаеш по моята милост, ще преодолееш всички препятствия на обословения живот. Но ако не действаш с такова съзнание, а се влияеш от лъжливото его, като не се вслушваш в думите ми, ще се погубиш. Пояснение, човек, който е в пълно на съзнание не е прекалено загрижен за дейностите по поддържане на съществуването си. Глупакът не може да проумее велчието на освобождението от всички безпокойства. За човек, който действа в кръшна съзнание, Господ кръшна става най-близкия приятел. Кръшна винаги се грижи за удобствата на приятеля си и отдава себе си на приятеля си, който с преданост се труди 24 часа в денонощието, за да удовлетвори Господа. Следователно, човек не трябва да бъде увличан от лъжливото его, което е свързано с телесното схващане за живота. Човек не трябва погрешно да смята, че е независим от законите на материалната природа или че е свободен в действията си. Той вече е под властта на строгите материални закони, но щом започне да действа в къщна съзнание, се изгубва в материалните затруднения. Трябва да се обърне особено внимание, че всеки, който не е активен в къщна съзнание, се изгубва в материалния водовъртеж в океана на раждането и смъртта. В действителност, никоя обословена душа не знае какво трябва да се прави и какво не трябва да се прави, но личност, която действа в кръшна съзнание, е освободена да действа, защото всичко и се внушава отвътре от кръшна и се потвърждава от духовния учител. Текст 59 Ята ханкарам ашритя йоция и тиманя се мит вевасая сте прекрити с твам ниокшети. Ят, ако, аханкарам, лъжливо его а тя, като се подслони. На сие, аз няма да се сражавам. И ти така. Маня се, ти мислиш, Митхия е шах. Всичко това е фалшиво. Вява се ях, решителност. Те твоя. Прекритих материалната природа. Твам, ти, Ниокшети, ще ангажираш. Ако не действаш според моите указания и не се сражаваш, ти ще бъдеш погрешно ръководен. Според природата си, ти трябва да вземеш участие в битката. Пояснение. Арджуна е воин, Кшатрия по рождение. Следователно, единственият му дълг е да се сражава. Но поради лъжливото си его, той се страхува, че когато убие своя учител, своя дядо и приятелите си, ще си навлече греховни реакции. Всъщност, той се смята за господар на действията си, като че ли той самият управлява добрите и лошите резултати от тази дейност. Той забравя, че Бог, Върховната личност е там и го инструктира да се сражава. Това е забравянето на обусловената душа. Върховната личност дава наставление кое е добро и кое е лошо, а човек просто трябва да действа в кръщна съзнание, за да постигне съвършенство в живота. Никой не може да разбере каква е собствената му съдба, така както може Върховният Господ. Следователно, най-добрият начин за действие е да се приемат указанията на Върховния Господ и да се действа. Никой не трябва да пренебрегва заповедта на Бога върховната личност или на духовния учител, който е представител на Бога. Човек би трябвало без колебание да изпълнява наставленията на Бога, върховната личност. Това ще го спаси при всички обстоятелства. Текст 60: Свъхава Джена каунтея ни Батхах свена карма на Картум, Нечха си Ян мохат кариша си, а Апостроф Питат. Свъпхава Джена, породена от собствената си природа. Каунтея, о, сине на кунти, нибатхах, обословена, Свена, от твоята собствена, кармана, дейности, картум, да правиш, на не ичха си, ти искаш, яд, това, което. Мохът от иллюзията, кариша си, ти ще правиш, а вашах, не по своя воля, апи, дори. Тат, това, сега под влияние на иллюзията, ти се отказваш да действаш под моето ръководство, но все едно ти ще действаш, подтикван от собствената си природа, о, сине на Кунти. Пояснение: Ако човек отказва да действа под ръководството на Върховния Господ, той е насилен да действа от гуните, в които се намира. Всеки е под влиянието на определена комбинация от гуните на природата и действа по съответен начин. Но този, който доброволно приеме да бъде под ръководството на Върховния Господ, се прославя. Текст 61. Ишварах, Сарвабхутанам Хрид, деше апостроф Рджуна Тиштхати, Бхрамаен Сарвабхутани, Янтра Рудхани Маяя. Ишварах, Върховният Господ, Сарвабхутанам на всички живи същества. Хрид деше в областта на сърцето. Арджуна, О, Арджуна, Тиштхати, обитава. В Храмаен става причина за пътуване. Сарвабхутани, всички живи същества, Янтра, на машина, Арутхани. Като са поставени маяя под влияние на материалната енергия, Върховният Господ се намира в сърцето на всеки о Арджуна и направлява странстванията на всички живи същества, които като ли се намират в машина, направена от материална енергия. Пояснение: Арджуна не притежава най-висшето знание и решението му да се сражава. Или да не се сражава е основано на ограничената му пеценка. Господ Къшна обяснява, че индивидуалната личност не е абсолют. Бог, върховната личност, т.е. Той, самият Къшна, като локализирана свръх душа, стои в сърцето и направлява живото същество. След като смени тялото си, живото същество забравя миналите си дела. Но свръх душата, която знае миналото, настоящето и бъдещето, остава свидетел на всичките му дейности. Следователно, всички дейности на живото същество се ръководят от свръхдушата. Живото същество получава това, което заслужава и е носено от материалното тяло, което е създадено от материалната енергия по нареждане на свръхдушата. Веднага щом живото същество бъде поставено в определен вид тяло, то е принудено да действа при условията, породени от това тяло. Човек, който се води в скоростен автомобил, Пътува по-бързо от този, който се движи с обикновен автомобил, макар че живите същества, шофьорите са едни и същи. По същия начин, по нареждане на върховната душа, материалната природа оформя определен вид тяло за даденото живо същество, така че то може да действа съобразно с желанията си в миналото си. Живото същество не е независимо. Човек не би трябвало да се смята за независим от Бога, върховната личност. Индивидуалната личност винаги е под контрола на Господа. Следователно, дълг на човек е да му се отдаде. И това е указанието на следващия стих. Текст 62 Там Ева Шаранам Гачха Сарва Пхавена Пхарата Тат прасадат Парам Шантим Стханам Прапсяси Шашватам Там на него Ева, със сигурност, Шаранам Гачха Отдаваш се? Сарва бхавена във всяко отношение, Пхарата о, сине на Бхарата. Тат прасадат, по негова милост. Парам, трансцендентален, шантим, мир, стханам, жилището. Пръпся си, ти ще получиш, шашватам, вечно. О, потомако на Бхарата, отдай му се напълно. С неговата милост ще постигнеш трансцендентален мир и върховната вечна обител. Пояснение, живото същество трябва да се отдаде на Бога, върховната личност, която се намира в сърцето на всеки, и това ще го освободи от всички видове страдания на материалното съществуване. Чрез такова отдаване човек не само ще се избави от всички неволи на този живот, но накрая ще достигне и върховния бог. В ведическата литература Регеведа 1.22.20 Трансценденталният свят е описан като Тат Вишнух Парамам Падам. Тъй като цялото творение е царство на Бога, всичко материално всъщност е духовно, но Парамампадам се отнася специално за вечната обител, която се нарича духовно небе или Вайкунтха. В 15 глава на Бхагават Гита се казва Сърва се чахам хридиса нивищах, Господ се намира в сърцето на всеки. Така препоръката, че човек трябва да се отдаде на свръхдушата, която се намира в него, означава, че той трябва да се отдаде на Бога, върховната личност, Кръшна. Арджуна вече е приел, Кръшна за Върховния. В 10 глава той приема Кръшна като Парам Брахма Парам Тхама. Арджуна приема Кръшна като Бог, Върховната личност и Върховната обител на всички живи същества, като се основава не само на личния си опит, но и на сведения на великите авторитети, като Нарада, Асита, Девала и Вяса. Текст 63 и ти ти на нам, Акхятам Гухят Гухятарам, Майя Вимришайтът, Ашешена Едхич Хаситат Хакуру. И ти, така. Те, на теб. Жнанам, знание. Акхятам, описано. Гухят, отповерително. Гухятарам рам. Още по-поверително. Мая, от мен. Вимриша, като обмисляш, етат, за това. А шешена, изцяло, ядха, както. Ичха си. Ти искаш, татха, това. Куру, изпълняваш. И така, аз ти предадох още по-поверително знание. Добре обмисли всичко и после направи каквото пожелаеш. Пояснение. Господ вече е обяснил на Арджуна знанието за Брахма Пхута. Човек, който се намира в Брахма Пхута състоянието, е щастлив. Той никога не се оплаква, нито пък желая нещо. Това се дължи на поверителното знание. Къшна разкрива също и знанието за свръхдушата. Това също е Брахман знание, знание за Брахман, но е повише тук думите Ятич Хаситатха Куру – можеш да действаш, както пожелаеш. Показват, че Бог се намесва в малката независимост на живото същество. В Хагават Гита Господ е обяснил как човек може във всяко отношение да издигне съществуването си. Най-добрият съвет, даден на Арджуна, е да се отдаде на свръх душата, която стои в сърцето ме. В действителност, всеки разумен човек би се съгласил да действа според наставленията на свръх душата. Това ще му помогне да се установи постоянно в късна съзнание. Най-висшият съвършен стадий на човешкия живот. Арджуна получава нареждането да се сражава непосредствено от Божествената Личност. Отдаването на Бога, Върховната Личност, е най-висшият интерес на живото същество. То не е интерес на Върховния. Преди да се отдаде, човек е свободен да обмисля това, доколкото позволява разумът му. Това е най-добрият начин за приемане на наставленията на Бога върховната личност. Такива наставления идват също и от духовния учител, който е авторитетен представител на Кръшна. Текст 64 Сарва гухята мам, хуях шрино ме парамом вачах, и що апостроф си медритхам, и ти тато хитам. Сарва гухята мам, най-поверителното от всички. Пхуях отново. Шрино, само чуй. Ме, от мен. Парамам, върховната. Вачах, инструкция и щах аз ти си скъп, ме, на мен, дритхам много, и ти така. Татах за това, въкша ми, аз говоря, те за твоя. Хитам полза. Тъй като си мой много скъп приятел, аз ти разкривам най-висшата си инструкция, най-поверителното от всички знания. Чуй това от мен, защото то е за твое добро. Пояснение, Господ даде на Арджуна поверителното знание, знанието за Брахман, след това още по-поверителото, знанието за свръх душата в сърцето на всеки. А сега той му дава най-поверителната част на знанието, просто да се отдаде на Бога, върховната личност. В края на девета глава той казва «Мант Манах, просто винаги мисли за мен» и тук се повтаря същата инструкция, за да се подчертае същността на учението на Бхагавад Гита. Тази същност не може да бъде проумяна от обикновен човек, а само от този, който наистина е скъп на кръшна, от чистия предано отдаден на кръшна. Това е най-важната инструкция в цялата ведическа литература. Това, което кръшна казва по този повод, е най-съществената част на знанието и то трябва да бъде следено не само от Арджуна, а от всички живи същества. Текст 65 Ман мана мат бхакто мат яджи мам на маскуру мам ева си сатям те пратиджане прио апостроф симе. Мат манах, като мислиш за мен, бхава, Просто стани. Мат Пхактах, мой предано отдаден. Мат Яджи, мой обожател. Мам на мен, намаскору, отдавай почита си. Мам на мен, Ева, несъмнено. Еш я си, ти ще дойдеш, са тям, наистина, те, на теб, пратиджане. Аз обещавам, приях, скъп, а си, ти си, ме, на мен. Винаги мисли за мен, Стани мой предано отдаден, обожавай мен и ми отдавай почита си. По този начин ти непременно ще дойдеш при мен. Аз ти обещавам това, защото си мой много скъп приятел. Пояснение. Най-поверителната част на знанието е, че човек трябва да стане чист предано отдаден на Кръшна, винаги да мисли за него и да действа за него. Човек не би трябвало да се отдава на формална медитация. Той трябва така да подреди живота си, че винаги да има възможност да мисли за Кръшна той трябва да действа по такъв начин, че всичките му ежедневни дейности да са свързани с кръшна. Той трябва така да устрои живота си, че през всичките 24 часа в денонощието да мисли само за кръшна. Обещанието на кръшна е, че всеки човек, който е в такова кръшна съзнание, със сигурност ще се върне в обителта на кръшна, където ще общува с кръшна лице в лице. Тази най-поверителна част на знанието е разкрита на Арджуна, защото той е скъп приятел на кръшна. Всеки, който следва пътя на Арджуна, може да стане скъп приятел на Кръшна и да постигне същото съвършенство, както Арджуна. С тези думи се подчертава, че човек трябва да концентрира ума си върху Кръшна. Върху съвършената му дворъка форма на синекожо момче, с прекрасно лице, с флейта в ръцете и пълново перо в косите. В Брахма Самхита и в други книги има описание на Кршна. Човек трябва да съсредоточи ума си върху тази първоначална форма на Бога, Кръшна. Човек не би трябвало да отклонява вниманието си към другите форми на Господа. Господ има много форми, например вишно, нараяна, рама, вараха и така нататък. Но предано отдаденият трябва да концентрира ума си върху формата, в която Кръшна се явява на Арджуна. Концентрирането на ума върху формата на Кръшна представлява най-поверителната част от знанието и тя е разкрита пред Арджуна, защото той е най-скъпият приятел на Кръшна. Текст 66. Сарват Харман Паритяджа Мам, Екам Шаранам, Враджа, Ахам Твам, Сарва Папепхю мукша и Шами Машучах. Сарват Харман. Всички видове религии. Паритяджа, като изоставиш. Мам на мен. Екам единствено. Шаранам, за да се отдадеш. Враджа. Иди. Ахам, аз. Твам, ти. Сарва. Всички. Папепхях. От греховни реакции. Мукша и Шами ще освободя, ма не. Шучах се безпокой. Изостави всички видове религии и просто ми се отдай. Аз ще те освободя от всички греховни последици. Не се страхувай. Пояснение, Господ топи различните видове знания и религиозни техники. Знанието за върховния брахман, знанието за свръхдушата, душата, знанието за различни видове жизнени стъпала и социални класи, знанието за жизненото стъпало на отречението, Знанието за непривързаността, контрола на тума и сетивата, медитацията и така нататък. Той описа по много начини различните видове религии. Сега, като обобщава съдържанието на Бхагават Гита, Господ казва, че Арджуна трябва да изостави всички методи, които той му е обяснил, и просто да се отдаде на кръшна. Той ще го избави от всички видове греховни последици защото Господ лично обещава да го покровителства. В 8 глава се казва, че само личност, която се е освободила от всички греховни последици, може да се отдаде на обожание на Господ Кръшна. Във връзка с това човек може да си помисли, че докато не се е освободил от всички греховни последици, той не може да се заеме с процеса на отдаване. За да се разсеят подобни съмнения – тук се казва че дори ако човек не е освободен от всички греховни последици, чрез метода на отдаването на Шри Кришна той се освобождава автоматично. Не са нужни напрегнати усилия, за да се освободи човек от греховни реакции. Той трябва без колебание да приеме Кришна като върховния спасител на всички живи същества. Той трябва да му се отдаде с вяра и любов. Методът на отдаване е описан в Хари Бхакти Виласа 11.676. Аноколяся санкалпах, пратиколяся върджанам, ракшишетити вишвасо губтритве варанам, татха, атма, никше пакърпане, шад, витха, шаранагатих. Съгласно този метод на преданост, човек трябва просто да приеме религиозните принципи, които накрая ще го доведат до предано служене на Господа. Човек може да изпълнява определено предписано задължение според специалното си положение, но ако чрез изпълнението на дълга си не стигне до кръшна съзнание, всичките му дейности са на празни. Всичко, което не води до съвършения стадии на кръшно съзнание, трябва да се избягва. Човек трябва да е сигурен, че при всякакви обстоятелства кръшна ще го защити от всички трудности. Не е необходимо да мисли как да поддържа живота си. Кръшна ще се погрижи за това. Ние винаги трябва да се смятаме за безпомощни и би трябвало да приемем кръшна за единствена основа за напредъка ни в живота. Щом човек се ангажира сериозно в предано служене на Господа в пълно кръшна съзнание, той веднага се освобождава от всички замърсявания на материалната природа. Има различни религиозни методи и пречистващи техники, които се основават на натрупване на знание, медитация в мистичната йога система и така нататък. Но този, който се отдаде на кръшна, не трябва да изпълнява толкова много методи единствено отдаването на кръшна ще го избави от ненужното губене на време. По този начин, човек може веднага да постигне напредъка и да се освободи от всички греховни реакции. Човек трябва да бъде привлечен от прекрасния образ на кръшна. Неговото име е кръшна, защото той е всепривличащ. Този, който е привлечан от образа на прекрасния, всесилния и всемогъщ кръшна, е щастлив. Има различни видове трансценденталисти – на кои от тях са привличани от безличностния Брахман, други ги привлича аспектът свръхдуша и така нататък, но който е привлечен от личностния аспект на Бога, върховната личност, самия Крашна е най-съвършеният трансценденталист. С други думи, преданото служене на Крашна, в пълно съзнание, е най-поверителната част на знанието, и това е същността на цялата Бхагавад Гита. Карма йогите, емпиричните философи, Мистиците и предано отдадените. Всички те се наричат трансценденталисти, но този, който е чист, предано отдаден, е най-добрият от всички. Много важни са използваните тук специални думи Машучах. Не се страхувай, не се колебай, не се безпокой. Човек може да се обърка относно това, как да изостави всички видове религии и просто да се отдаде на кръшна. Но такова безпокойство е излишно. Текст 67. Идемтената паская е, на Бхакта е кадачана на чашушруша вачем на ча мами апостроф пхесуети. Идам, това, те, от теб, на, никога, атапаская, на този, който не е въздържан, на, никога, абхактая, на този, което не е предано отдаден, кадачана, по всяко време, на, никога, ча също, ашушрушаве, на този, който не е ангажиран в предано служене. Вачем, трябва да се каже – на никога. Ча също. Мам на мен. Ях. Всеки, който, ти, е завистлив. Това поверително знание никога не може да бъде обяснено на личности, които не извършват въздържания и не са отдадени или не са ангажирани в предано служене, нито на личност, която ми завижда. Пояснение. Тази най-поверителната част от знанието не трябва да се предава на личности, които не са преминали през въздържанията на религиозния метод, които никога не са се опитвали да служат предано на кръшна съзнание, които не са подпомагали поне един чист, предано отдаден и особено на тези, които смятат кръшна за историческа личност или завиждат на величието на кръшна. Понякога се случва демоничните личности, които завиждат на кръшна и го почитат по съвсем различен начин да обясняват Бхагават Гита по различен начин, за да правят бизнес. Но оня, който наистина желая да разбере Кръшна, трябва да избягва такива коментари върху Бхагават Гита. В действителност, смисълът на Бхагават Гита не може да бъде разбран от тези, които са склонни да доставят наслаждение на сетивата си. Дори ако човек не е склонен към сетивни наслаждения и строго следва предписанията, дадени в ведическите писания, но не е предано отдаден, също не може да разбере кръшна. Дори ако човек позира, че е предано отдаден на Кръшна, но не се ангажира с дейности в кръшна съзнание, също не може да разбере Кръшна. Има много хора, които завиждат на Кръшна, защото в Хагават Гита той обяснява, че е върховният и че никой не е равен на него и не е над него. Много личности завиждат на Кръшна. На тях не трябва да разказваме Хагават Гита, защото те не могат да я разберат. Не е възможно невярващите личности да разберат Пхагават Гита и Кръшна без да разбере кръшно от авторитетен източник, т.е. от чист, предано отдаден, човек не трябва да се опитва да коментира Бхагават Гита. Текст 68. идам парамам гухям мат вхактеш в ти бхакти май парам критва мам еваишети асам Ях, всеки който. Идам това. Парамам. Най-гухям поверителна тайна. Мат от мен бхактешо сред предано отдадени. Абхитхасяти обяснява. Пхактим предано служене. Май на мен, парам, трансцендентално къртва, като прави. Мам на мен, Ева. Със сигурност. Ешиати идва. А съм Шаях, без съмнение. За личност, която разяснява на предано отдадените тази най-висша тайна, чистото предано служене е гарантирано и накрая тя ще се завърне при мен. Пояснение. Обикновено се препоръчва Пхагават Гита да се обсъжда само между предано отдадени, защото тези, които не са предано отдадени, няма да разберат нито Кръшна, нито Пхагават Гита. Тези, които не приемат Кръшна такъв, какъвто е, и Пхагават Гита такава, каквато е, не трябва да се опитват да обясняват Пхагават Гита своеволно, защото ще извършат грешка. Пхагават Гита трябва да се обяснява на личности, които са готови да приемат Кръшна като Бог. Върховната личност. Тя може да бъде предмет на обсъждане само за предано отдадените, а не за философите спекулатори. Но всеки, който искрено се опитва да представи Пхагават гита такава, каквато е, ще напредне в дейностите на преданото служене и ще достигне стадия на чистата преданост. В резултат на тази чиста преданост, той със сигурност ще се върне вкъщи обратно при Бога. Текст 69. На чатасман манушишо кашчин, ме приякрит тамах бхавита на Чаметасмат, а нях приятар робхуви. На никога. Ча и тасмат от него. Манушишо, сред хората. Кащит, всеки, ме, на мен, приякрит тамах, по-скъп. Пхавита ще стане. На нито, ча и ме. На мен, тасмат отколкото той. Анях, друг. Приятарах по-скъп. Пхуви в този свят. В този свят няма слуга, който да ми е по-скъп от него, а и никога няма да има по-скъп от него. Текст 70. Атхешете, че имам тхармям съм вадам, а въйох джна на яджне на тенахам и штах, сям и ти ме матих. Атхешете ще изучи. Ча също. Ях. Този, който. Имам този. Тхармям, свещен. Съм вадам разговор, а въйох наш, джнана, на знание, яджнена, чрез жертвоприношение, тена, от него, ахам, аз, ищах, обожаван, сям, ще бъда, и ти, така, ме, мое, матих мнение. И аз заявявам, че всеки, който изучава този наш свещен разговор, ще ме обожава посредством интелигентността си. Текст 71. Шрадхаван Анасуеш Чашинует, Апи Юнарах. Унарах. Соапостроф, Пимуктах Шубхау Локан Прапнует Пуня Карманам. Шрадхаван, пълен с вяра. Анасуех, независтлив. Ча и Шринует. Наистина, Апи, несъмнено. Ях, който. Нарах, човек. Сах, той. Апи, също. Муктах, като е освободен. Шубхан, благоприятните. Локан, планети прапнуят, той достига пуня карманам на благочестивите. А всеки, който слуша с вяра и без завист, се освобождава от греховните реакции и достига благоприятните планети, където живеят благочестивите. Пояснение. В 67 стих на тази глава Господ категорично забранява да се разказва Бхагават Гита на личности, които му завиждат. С други думи, Бхагават Гита е само за предано отдадени. Но понякога се случва така, че предано отдаденият на Господа изнася открита лекция и естествено аудиторията му да не е само от предано отдадени. Защо тогава предано отдадените изнасят открити лекции? Тук се обяснява, че макар и не всеки да е предано отдаден, все пак има много хора, които не завиждат на Кръшна. Те вярват в Него и в Бога, върховната личност. Ако слушат за Господа от авторитетни предано отдадени, те веднага се освобождават от греховните реакции. И след това достигат планетарните системи, където се намират всички праведни личности. Следователно, просто като слуша Хагават Гита, дори личността, която не се опитва да стане чист, предано отдаден, постига резултата на благочестивите дейности. Така чистият предано отдаден на Господа дава възможност на всеки да се освободи от греховните последици и да стане предано отдаден на Господа. Обикновено тези, които са освободени от греховни реакции и са добродетелни, много лесно приемат на съзнание. Тук е много важна думата пуня карманам. Тя се отнася до извършването на големи жертвоприношения, като ашваметха яджна, която е посочена в ведическата литература. Личности, които честно изпълняват преданото служене, но не са чисти, могат да достигнат планетарната система на полярната звезда, тоест Тхрувалока където царуват хрува Махараджа. Той е велик, предано отдаден на Господа и контролира специалната планета, която се нарича Полярна звезда. Текст 72 Каччит е тач хрутам партхатва и кагрена чета са каччит, на съм мухах, пранащас, тетхананджая. Каччит, дали, етат, това. Шрутам. Чуто, партха. О, сине на Това Твая от теб. Ека Агрена, с пълно внимание, чета Сум, Катчит, Дали, Аджнана, от невежество, Саммухах, иллюзията Пранащах, Изчезва, Те, от теб, Тхананджая, О, завоевателю на богатства, Арджуна, О, сине на Пратха, О, завоевателю на богатства, и слушали всичко внимателно, разсеяха ли се сега невежеството и иллюзията ти? Пояснение. Господ действа като духовен учител на Арджуна. Затова неговото задължение е да попита дали Арджуна е разбрал цялата Пхагават Гита в истинската и същност. В противен случай, той е готов да обясни отново всяко положение или дори цялата Пхагават Гита, ако това се налага. В действителност, всеки, който слуша Пхагават Гита от авторитетен духовен учител като Кръшна или от негов представител, ще установи, че цялото му невежество се разсейва. В Хагават Гита не е обикновена книга, написана от поет или белетрист. Тя е произнесена от Бога, върховната личност. Всеки човек, който е щастлив да чуе това учение от Кръшна или от негов авторитетен представител, със сигурност ще стане освободена личност и ще се измъкне от мрака на невежеството. Текст 73. Арджуна Овача, Нашто мохах смритир, лабдхат тват прасадан, маячута, чута, стхито апостроф, сми гата сандеха, каришева чанам тава. Арджуна хувача, Арджуна каза, нащах се разсея, мохах, иллюзия, смъртих, памет, лабдха, се възвърна. Тват прасадат, чрез твоята милост, мая, о мен, а о, не погреши ми кръщна, разположен, а сми аз съм. Гата, отстранена. Съндехах, всички съмнения. Карише, аз ще изпълня. Вачанам, заповедта. Това, твоята. Арджуна казва, мой скъпи кръшна, о, не погреши ми, иллюзията ми изчезна. Благодарение на твоята милост, аз възвърнах паметта си. Сега съм непоколебим, освободен от съмнения и готов да действам според твоите инструкции, пояснение – органически при същото положение на живото същество, представено от Арджуна, е, че то трябва да действа по нареждане на Върховния Господ. Предназначението на живото същество е да се самоконтролира. Шрича и Таня Махапрабху казват, че истинското положение на живото същество е положението на вечен слуга на Върховния Господ. Когато забрави този принцип, живото същество става обословено от материалната природа, а когато служи на Върховния Господ, става освободен слуга на Бога. Органически присъщото на живото същество положение е да бъде слуга. То трябва да служи или на иллюзорната Майя, или на Върховния Господ. Ако служи на Върховния Господ, то е в естественото си положение, но ако предпочете да служи на иллюзорната, външна енергия, то със сигурност ще попадне в робство. Понеже е в иллюзия, живото същество служи на този материален свят. То е обвързано от похота и желанията си, но въпреки това се смята за господар на света. Това се нарича иллюзия. Когато човек е освободен, заблудата му се разсеива и той доброволно се отдава на върховния, за да действа според неговите желания. Последната иллюзия, последната клопка, в която Майя впримчва живото същество, е твърдението, че то е Бог. Живото същество мисли, че то вече не е обословена душа, а е Бог. Живото същество е неинтелигентно и не разбира, че ако беше Бог, тогава нямаше да се съмнява. Това то не взема под внимание. И така, това е последната клопка на иллюзията. В действителност, да се освободи човек от иллюзорната енергия означава да разбере Кръщна, Бога, върховната личност и да се съгласи да действа по негово нареждане. В този стих много важна е думата Моха. Моха се отнася до това, което е противоположно на знанието. Всъщност, истинско знание е разбирането, че всяко живо същество е вечен слуга на Господа. Но вместо да приеме това положение, живото същество мисли, че то не е слуга, а е господар на този материален свят, тъй като иска да господства над материалната природа. Това е неговата иллюзия. Тази иллюзия може да бъде преодоляна по милостта на Господа или по милостта на чист предано отдаден. Когато тази иллюзия изчезне, човек се съгласява да действа в къшна съзнание. Кръшна съзнание означава да се действа в съответствие с наставленията на кръшна. Обословената душа, която е в иллюзия под влиянието на външната материална енергия, не знае, че върховният Господ е господарят, който е пълен съзнание и е владетел на всичко. Той може да дари предано отдадените с каквото пожелае. Той е приятел на всеки и е особено благосклонен към своя предано отдаден. Той контролира тази материална природа и всички живи същества. Той контролира също и неистощимото време и е изпълнен с всички съвършенства и могъщества. Бог, върховната личност, може да отдаде себе си на предано отдадения. Всеки, който не го познава, е под влиянието на иллюзията. Той не е става предано отдаден, а слуга на Мая. Арджуна обаче, след като изслушва Хагават гита от Бога, върховната личност, се освобождава напълно от иллюзията. Той успява да разбере, че Кръшна е не само негов приятел, но и Бог, върховната личност. И той наистина осъзнава Кръшна. Следователно, да се изучи в Хагават Гита означава да се разбере кръшна в действителност. Когато една личност е в пълно знание, тя естествено се отдава на Кръшна когато Арджуна разбира, че замисълът на Кръшна е да намали населението, той се съгласява да се сражава според желанието на Кръшна. Той отново взима оръжието си, стрелите и лъка, за да се сражава по заповед на Бога, върховната личност. Текст 74. Санджая Овача. хам Васудевася пъртхасяча Махатманах, съм Вадам, има Машрауша Мадхутам Рома Харшанам. Санджая Хувача. Санджая каза. И ти, така, Ахам, аз, Васудевася, Накрашна, Партхася и Арджуна, Ча също, Махат Манах, на великата душа, съм Вадам, разкриване, имам това, Ашраушам, съм чул, Адхотам, удивително, Рома Харшанам, което прави косата да настръхне. Санджая каза, така аз чух разговора между двете велики души. Кръшна и Арджуна. И толкова удивително е това послание, че косата ми настръхва. Пояснение. В началото на Бхагават Гитът Хртаращра запитва секретаря си Санджая. Какво става на бойното поле Корокшетра? Цялото учение е предадено в сърцето на Санджая по милостта на неговия духовен учител Вяса. По този начин той успява да предаде смисъла на разговора на бойното поле. Диалогът е удивителен, защото никога по-рано не е имало толкова важен разговор между две велики души, а и няма да се състои отново. Той е изумителен, защото Бог, върховната личност, разказва на живото същество Арджуна, великия предано отдаден на Господа, за себе си и за своите енергии. Ако следваме Арджуна, за да разберем Кръшна, животът ще ни бъде щастлив и успешен. Когато Санджая си изяснява това напълно, той предава разговора над Хртаращра. Заключението тук е следното. Където са Кръшна и Арджуна, там е победата. Текст 75. Вяса прасадач, Шрутаван е тат, Гухям Ахам, Парам Югам, Югишварат Кришнат цъкшат Катхая Тах Сваям. Вяса прасадач, помилоставя Съдева. Шрутаван, Чух етат този. Гухям, поверителен, Ахам, аз, Парам, Върховния, Югам мистицизъм, йога и шварат, от господаря на целия мистицизъм, кришнат, от кръшна, сакшат, директно, катхаятах, като говори, сваям, лично, по милостта на вяса, аз чух този най-поверителен диалог, непосредствено от господаря на целия мистицизъм, кръшна, който разговаряше лично с Арджуна. Пояснение. Вяса е духовен учител на Санджая и Санджая Признава, че по Негова милост е разбрал Бога, Върховната Личност. Това означава, че човек трябва да разбере Кръшна не непосредствено, а с помощта на Духовен Учител. Духовният Учител е очевиден посредник, но въпреки това преживяването всъщност си остава непосредствено. В това е тайната на ученическата последователност. Когато Духовният Учител е авторитетен, човек може да чуе Бхагават гита директно, както Арджуна чува. Има много мистици и йоги по света но Кришна е господарят на всички йога системи. Инструкцията на Кришна е ясно формулирана в Хагават Гита. Отдай се на Кришна. Оня, който постъпва по този начин, е най-големият йоги. Това се потвърждава в последния стих на 6 глава Югинам Апи Сървешам. Нарада е пряк ученик на Кришна и духовен учител на Вяса. Следователно Вяса е авторитетен, колкото и Арджуна, защото принадлежи към ученическата последователност, а Санджая е пряк ученик на Вяса. Следователно, по милостта на Вяса са пречистени сетивата на Санджая и той може непосредствено да вижда и чува кръшна. Личност, която непосредствено чува кръшна, може да разбере това повелително знание. Ако някой не е в ученическата последователност, той не може да чува кръшна. Неговото знание остава винаги несъвършено, поне що се отнася до разбирането на Пхагават Гита. В Пхагават Гита са обяснени всички йога системи карма йога, джнана йога и бхакти йога. Крашна е господарят на целия този мистицизъм. Трябва да знаем, че както Арджуна е бил щастлив да разбере Кръшна непосредствено, така по милостта на Вяса Санджая също е имал способността да слуша непосредствено от Кръшна. В действителност няма разлика в това как слушаме непосредствено от Кръшна или посредством авторитетен духовен учител като Вяса. Духовният учител е представител също и на Весадева. Затова според ведическата система, на рождения ден на духовния учител, учениците извършват церемонията Вяса Пуджа. Текст 76. Раджан съм смритя, съм смритя съм вадам, имам адбхутам кешавърджунайух, пуням хришями чамухур мухух. Раджан, о, царю, съм смъртя, като си припомня. Съм смъртя, като си припомня. Съм вадам, послание. Имам това, адбхутам, прекрасен. Кешава, на Господ Кръшна. Арджунайох и Арджуна. Пуням, благочестиво, хришями, аз се наслаждавам. Ча също, мухух, мухух, повторно. О, царю, когато си припомням отново и отново този удивителен и свят диалог между Кръшна и Арджуна, аз се вълнувам и наслаждавам на всеки миг. Пояснение – Разбирането на Пхагават Гита е толкова трансцендентално, че всеки, който се запознае с темите, обсъждани от Крашна и Арджуна, става добродетелен и не може да забрави този разговор. Това е трансценденталната позиция на духовния живот. С други думи, този, който слуша Пхагават Гита от Верен източник, т.е. направо от Крашна, постига пълно Кръшна съзнание. Резултатът от Кръшна съзнание е, че човек става все по-просветлен. И стрепет се радва на живота не само понякога, а всеки миг. Текст 77. Тачча съм смритя, съм смритя рупам, а ти е Харех, махан махан, Раджан Хришемича пунах, пунах. Тат, това. Ча също. Съм смъртя, като си припомня. Съм смъртя, като си припомня. Рупам, форма. А ти много. Адхотам, прекрасна. Харех, на Господ кръшна. Висмаях чудо, ме мой, махан, голям, раджан, о царю, хришами, аз се наслаждавам, ча също. Пунах, пунах, отново и отново. О царю, когато си припомням прекрасната форма на Господ Крашна, аз се удивлявам и все повече и повече се наслаждавам, отново и отново. Пояснение, става ясно, че по милостта на Вяса Санджая също е видял вселенската форма на Крашна, показана на Арджуна. Тук се посочва, че Господ Кръшна никога преди не е показвал тази си форма. Тя е била показана само на Арджуна, но независимо от това, някои велики предано отдадени също са я видели. И един от тях е бил Вяса. Той е един от великите преданоотдадени на Господа и е считан за могъща инкарнация на Кръшна. Вяса открива всичко на своя ученик Санджая, който многократно се наслаждава на спомена за прекрасната форма на Кръшна, показана на Арджуна текст 78, Ятра Йогишварах Кришно Ятра, Парт Ханур, Тхарах Татра, Шрир Виджайо, Хутир Тхрува Нитир Матир Мама. Ятра, където. Йога и Шварах, господарят на мистицизма, Кришнах, Господ Кришна. Ятра, където. Партхах, синът на Пътхи. Тханух Тхарах, този, който носи лък и стрели. Татра, там, Шрих, богатство. Виджаях, победа. Пхутих, изключителна сила. Тхрува, сигурно. Нитих, нравственост. Матих мама, моето мнение. Навсякъде, където е кръшна, господарят на всички мистици и където е Арджуна, най-добрият стрелец с лък. със сигурност ще има богатство, победа, изключителна сила и нравственост. Това е моето мнение, пояснение – Хагават Гита започва с въпросите над Хратараштра. Той се надява, че синовете му, подпомагани от велики войни като Пхишма, Дрона и Карна, ще победят. Той очаква, че победата ще бъде на негова страна. Но след като описва сцената на бойното поле, Санджая казва на царя. Ти мислиш за победа, но моето мнение е, че където са Кръшна и Арджуна, там е и полуката той открито потвърждава, че Тхатараштра не трябва да очаква победа. Победата е сигурна за Арджуна, защото Крашна е на негова страна. Това, че Крашна става колесничар на Арджуна, е проява на друго съвършенство. Крашна притежава всички видове съвършенства и едно от тях е отречението. Има много примери за такива отречения, защото Крашна е господар на отречението. В действителност, битката се води между Дориотхана и Ютхиштхира. Арджуна се сражава от името на по-големия си брат Ютхиштхира. Понеже Крашна и Арджуна са на негова страна, Победата на Юдхиштхира е сигурна. В това сражение трябва да се реши кой ще управлява света и Санджая предсказва, че властта ще премине на страната на Юдхиштхира. Тук е предсказано също, че след като спечели победата в тази битка, Юдхиштхира ще преуспява все повече и повече, защото той не е не само праведен, но и високоморален. Той никога през живота си не е лъгал. Има много личности, които са нискоинтелигентни и приемат Пхагават Гита като обсъждане на различни въпроси от двама приятели на бойното поле. Но такава книга не би могла да бъде писание. Някой може да възрази, че Кръшна подтиква Арджуна да се сражава и това е неморално, но истинското положение на нещата е ясно изложено. В Хагават Гита е най-висшата инструкция за нравственост. Върховната нравственост е изразена в 9 глава, 34 стих. Ман манапхава матбхактах, всеки трябва да стане предано отдаден на Кръшна и същността на всяка религия е отдаването на Кръшна, Сарват Харман Паритя Мам е към Шаранам Враджа. Инструкциите на Пхагават Гита представляват най-съвършеният религиозен метод и най-висшият морал. Всички други методи може да пречистват и да водят до този метод, но последната инструкция в Хагават Гита, да се отдадем на Кръшна, е последната дума на всяка религия и морал. Това е заключението, което се дава в 18-та глава. От Пхагават Гита можем да разберем, че себеосъзнаването посредством философско разсъждение или медитация е възможен метод, но пълното отдаване на Кръшна е най-висшето съвършенство. Това е същността на ученията на Пхагават Гита. Пътят на регулиращите принципи в съответствие с структурата на обществения живот в рамките на различните религиозни направления може да е поверителен път към знание но въпреки, че религиозните ритуали са поверителни, а медитацията и развиването на знание, още по-поверителни, отдаването на кръшна в предано служене, в пълно кръшна съзнание, е най-поверителната инструкция. Това е същността на 18 глава. Друг аспект на Бхагават Гита е, че Бог, върховната личност, кръшна е реалната истина. Абсолютната истина бива реализирана в три аспекта като безличностен брахма, като локализирана параматма и най-накрая като Бог, върховната личност, кръшна. Съвършено знание за абсолютната истина означава съвършено знание за кръшна. Ако някой разбере кръшна, всички раздели на знанието стават неделими части. От това разбиране. Кръшна е трансцендентален, защото винаги се намира в своята вечна енергия. Живите същества са проявени от неговата енергия и са разделени на две категории вечно обусловени и вечно освободени. Има безброй много такива живи същества и те са считани за съществени части от кръшна. Материалната енергия е проявена в 24 подразделения. Творението е под влиянието на вечно време и е създавано и унищожавано от външната енергия. Това проявление на космичния свят многократно става видимо и недивимо. В Хагават Гита се обсъждат пет основни теми. Бог, върховната личност, материалната природа, живите същества, вечното време и всички видове дейности. Всичко зависи от Бога, върховната личност, Кръшна. Всички схващания за абсолютната истина, безличностният брахман, локализираната параматма, както и всяко друго трансцендентално схващане, съществуват в категорията на разбирането на Бога, върховната личност. Въпреки, че външно Бог, върховната личност, живото същество, материалната природа и времето изглеждат различни, нищо не се различава от върховния. Но върховният винаги се различава от всичко. Философията на Господ, че и та не се състои в невъобразимата едновременност на еднаквост и различие. Тази философска система съдържа съвършено знание за абсолютната истина. Живото същество в своята първоначална позиция е чист дух. Той е също като атомна частица от върховния дух. По тази аналогия Господ Кръшна – може да бъде сравнен с Слънцето, а живите същества със слънчева светлина. Понеже живите същества са междинна енергия на Кръшна, те са склонни да влизат в контакт или с материалната, или с духовната енергия на Господа, и понеже принадлежи към повисшата му енергия, притежава частична независимост. Когато използва тази независимост правилно, то попада под прякото ръководство на Крашна. По този начин, то достига естествената си позиция в енергията, която дава наслаждение. Така завършват поясненията на Бхактиведанта върху заключителната, 18-та глава на Шримат Бхагавата Мгита, озаглавена съвършенството на отречението.